Добро утро! Честита баба Марта! По традиция на този ден си пожелаваме здраве в календара на народните обичаи. Баба Марта се свърза с идването на пролетта и събуждането на природата след зимния сън. Вие сте с Денят започва, сутрешният блок на Българската национална телевизия. За здраве ще си говорим и днес, в минутите след 7. Тук ще бъде един от лекарите, на когото българите вярват. Кардиологът професор Иво Петров. С него ще говорим за това какви сърдечно-съдови осложнения най-често получават хората, прекарали коронавирусна инфекция. С редактора Васил Детелинов поканихме и синоптикът Анастасия Стойчева, която в минутите след 7.30 ще ни каже какво ще бъде времето в следващите дни, какъв ще бъде месец март и каква пролет ни очаква. По-топъл и по-сух ли ще бъде сезонът? И един от най-добрите адвокати ще бъде наш гост – Константин Симеонов. Той е защитник на Кристиан Николов, подсъдим за катастрофата, при която загина Милен Цветков. С него ще говорим за това дело, към което общественият интерес е голям. Анкетата ни във Фейсбук днес е посветена на делото. Питаме ви, трябва ли да получи тежка присъда Кристиан Николов? Освен отговорите ви да или не, очакваме и вашите коментари по темата за това как общественото мнение влияе на подобни дела. В минутите след 8 с вътрешния министър Христо Терзийски ще говорим за това как се охраняват машините за гласуване и как МВР ще гарантира, че няма да допусне търговия с гласове на предстоящите избори. Новините днес са в ръцете на Румен. Преди да ни кажеш обаче акцентите, тази мартиница ти я подарявам с пожелание да бъдеш здрав най-вече. И Румен. Това е смисъл. И Румен, да, ти си и Румен. Благодаря ти, Иво. Това е смисъла на днешния празник. Честита баба Марта и на нашите зрители. Ще започна с една новина отвъд океана. За съжаление, Мария Бакалова не успя да спечели Златен глобус. Отнес да напомним, отварят всички ресторанти и заведения за хранене, разбира се, при строги мерки, 50% на заетост на местата, също така работно време до 23 часа. Нова пратка ваксини на Pfizer пристига днес. Подробностите след малко в новините. Мария Бакалова не спечели, но филмът, в който Мария Бакалова участва, спечели. Николета Моралес е нашият човек, който следи церемонията и веднага след новините в 6 ще я включим. Спортните новини са с Иво Бързаков. Иво, бъди здрав и ти. И много спортни и професионални успехи. Благодаря и на теб. Също ти пожелавам. Пожелавам го и на нашите зрители. Честита баба Марта и на тях. В спортните новини какво ще видим? Това е въпросът, който ще ми зададеш вероятно. Ще видим това, което се случи във вчерашния ден в Висшата лига, сблъсъка на Ливърпул в Англия, който бе един от късните матчове. Разбира се, дали Атлетико Мадрид се върна към победите, както и всичко интересно от серия, защото Милан имаше така трудности в последните кръгове, но се завърна към победите. Разбира се. Акцентът отново ще падне и върху българското първенство, където имаше една много така куриозна ситуация, която ще разгледаме. Пропусна да кажеш, че ще покажем и една доста интересна тренировка на Григор Димитров. Да, точно така. Но това ще бъде в любопитната част, защото леко сме променили нашето предаване и ще имаме един акцент. Ние сме като треньорите, малко тактиката сменяме, сега 4-4-2, другия път 4-2-3-1. Прогнозата за времето е в ръцете на Владимир Ковачев. Владо, и ти бъди здрав. Благодаря. И все така амбициозен и само напред. Оцели, благодаря, трогна ме. Сега, относно времето, днес ще бъде ветровито, предимно облачно, ще има превалявания, като в поречието на Дунав и в планините ще бъдат от сняг, в по-голямата част от страната от дъжд. Температури в широки граници ще разберем след малко по-точно какви са те, по-конкретно. Обаче в югозападна България ще бъде най-топло, докато в североизточните райони температурите ще са около 4-7 градуса. Както виждате, тази сутрин ние сме истински кавалери и в първия ден от месеца сме освободили дамите, нашите златни момичета от екипа, да си почиват. Така че ще бъдете в компанията на мъже, но ще се постараем да бъдете добре информирани. Както вече научихте, редактор на предаването е Васил Детелинов. Сега ви оставям с първите новини за деня и Румен Йовчев. На 1 март денят започва. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в обзор, ще се отдели ли градът от община на Себър? Директно, какво решиха хората? Заведенията отварят, наживо, при какви правила ще ги посещаваме? След COVID-19, как да пазим сърцето здраво? Съветите на кардиолога професор Иво Петров. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков?
говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Какво ще бъде времето през март? Прогнозата на синоптика Анастасия Стойчева. Веднага поглед към наградите Златен глобус. Мария Моралес, която от 10 години е журналист, който следи въобще филмовите и културните събития в Съединените щати. Иначе е завършила Американския университет в Благоевград, а след това и университета Рузвелт в Чикаго. Мария, добро утро по-български, добър вечер, защото при теб е малко след 10 вечерта. Мария Бакалова не успя да спечели, но нейния филм спечели. Очакваме от теб подробностите. Ами, добро утро, Иво. Чуваме ли се? Чуваме се идеално. Благодаря много и добро утро, да, при мен е вечер. И също така честита баба Марта, при вас е вече. Благодаря много за това и малка корекция, Николета Моралес, а не Мария Моралес. Николета Моралес, извинявай, да. Аз с Мария, Мария Бакалова и така нататък ви обърках, но така, ще ти купя риза. Няма проблем. Наистина беше една доста интересна вечер с много конкуренция, с много интересни моменти, също така исторически моменти. И въпреки, че Мария Бакалова не спечели Златен глобус за нейната роля за най-добра актриса в Борат, филмът спечели, както спомена, за най-добра комедия. И което беше интересно е, че Саша Коен, който е главният актьор във филма, благодари на Мария главно за успеха на филма. И ако не се лъжа, нейните родители бяха на видео точно до неговото видео. Тя не се показа. Но той беше много щастлив и наистина благодари на Мария за нейното участие и за нейната смелост за филма. Името на Мария също така се повтори два пъти тази вечер. Първата беше в началото, когато водещите споменаваха за церемонията. И Еми Полер спомена за Мария Бакалова и за нейната историческа номинация за Златен глобус и какво означава това за България и за българското общество, което беше невероятно да чуеш името, да чуеш за страната си по време на Златните глобуси. И освен това, актрисата, която спечели в нейната категория Розамунд Пайк. Да, точно така, тя спечели. Тя беше също благодари на Мария и беше очарована от нейната смелост във филма. Така че Мария беше име, което се циркулираше по време на наградите, въпреки че тя не спечели. Тази церемония беше по-различна от тези, които сме виждали до момента. Беше онлайн. Тази пандемична криза какво промени? Промени ли по някакъв начин и оценката към филмите и вижданията за това, що е то съвременното кино? Ами бих казала, че по някакъв начин се промени. Не е това, което беше миналата година със сигурност. Една от главните промени беше, че беше онлайн или виртуално самото събитие и водещите бяха в два различни града. Едната беше в Нью-Йорк, другата беше в Беверли Хилс. Така че те се умяха да направят едно много интересно шоу, въпреки че беше виртуално. И обикновено звездите са тези, които са в самият хотел, на масите, пият, забавляват се. А тази година бяха, както се наричат, first responders, или хората, които са медицински сестри, тези, които помагат тук в Америка, които са пощальони, лекари и така нататък, и които са помагали в борбата с COVID, бяха този път зрители, което беше различно, никога не се беше случило. Докато самите звезди бяха вкъщи или в хотел на Zoom и наградите им се пращат по почтата, Златните глобуси. Така че това беше интересно. Но това, което се промени, бих казала, е, че тази година е историческа за Златните глобуси, защото за пръв път три жени режисьорки бяха номинирани, което никога до сега не се е случило в 78-та годишна история на Златните глобуси. И жена спечели, жена режисьор спечели за най-добър режисьор, което се е случило само веднъж през 1984 година с Барбара Страйсънд. Така че това е една невероятна история и може би пандемията или може би нещата, по които се развиват инклюзивността, е причина сега се дава възможности на жени режисьорки и на общества, които обикновено не виждаме по кината, както разбира се България, и да се даде възможност на азиатска режисьорка да спечели за най-добър режисьор. Също невероятно, тя е първата, която печели от азиатски происход.
Така че много първи тази година и наистина според мен се променя към добро киното. Николета, свикнали сме церемонии като Златен глобус и Оскарите да свързваме и с коментари за туалетите на звездите. Вероятно тази година, заради това, че всичко е онлайн, не е така или пак имаше демонстрация на туалети, на шик, на елегантност, на стил? Ами бих казала, че Zoom-а не променя стила и дизайнерите. Те естествено винаги доминират, въпреки че е онлайн и не е лично. Но имаше пак невероятните дрехи на Луис Витон, на Джорджио Армани. Тук съм ги написала и другите, за да не ги забравя. На Версаче, на Гучи, Оскар де ла Рента, Шанел, Валентино и Кристиан Диор доминираха. Така че това не се промени. Роклите бяха много красиви. Мария Бакалова лично беше в роклята на Джорджио Армани. Една красива червена рокля. Изглеждаше като принцеса. Тя изглеждаше много красива. Така че определено доминира, това не се променя. И за финал да попитам, как оценяваш, ти има ли шансове за Оскар, Мария? Въпреки че не спечели Златен глобус, мисля, че има шанс поне да бъде номинирана, тъй като тя спечели доста награди на критици. То най-вече на най-трудните критици, за да се спечели награда за най-добра поддържаща роля в Нью-Йорк. Нью-йоркските критици, които обикновено вървят към Оскар след това. Но борбата е доста тежка този път, защото само 5 или 6 могат да бъдат номинирани за Оскар, но се надявам, че тя ще бъде една от тях. Дали ще спечели, не знам, но за номинация мисля, че има много силен успех и че би могло да се случи. Благодаря ти много. Желая ти хубава вечер на теб. Ние продължаваме. Вижте какво сме ви приготвили в предаването днес. На 1 март в денят започва. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в обзор, ще се отдели ли градът от община на Себър? Директно, какво решиха хората? Заведенията отварят, наживо, при какви правила ще ги посещаваме? След COVID-19, как да пазим сърцето здраво? Съветите на кардиолога професор Иво Петров. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков? Говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Какво ще бъде времето през март? Прогнозата на синоптика Анастасия Стойчева. Поглед към основните събития от изминалия ден. Нова пратка с 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca пристигна в България. Новите количества идват след като преди дни от компанията обявиха, че имат затруднения да произведат предварително договорените с Евросъюза. Въпреки това, властите у нас уверяват, че вакцинационната програма върви добре. Премиерът Борисов заяви, че ще искаме назаем вакцини от Франция и Германия, като ще ги върнем, когато бъдат доставени предвидените за нас. Малко след 8 часа тази сутрин с полицейски ескорт хладилен тир достави 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca. Вакцинационната програма върви изключително добре. Всички 28 резита ще получат от тази ваксина към момента, както и 50% от общо пътекуващите лекари. Благодарение на организацията в момента са вакцинирани над 210 000 българи, което е наистина един голям процент, над 3%. Здравният министър обясни как ще стане разпределението на новата доставка, докато с премиера инспектираха реновирано детско отделение в Пирогов. От 6:30 всички регионални здравни инспекции с колите чакат, за да бъдат разпределени. Те ще бъдат разпределени в зависимост от движенията по фазите в съответните здравни инспекции. Премиерът призова с количествата от новата доставка да бъдат възстановени зелените коридори. Възстановете и те няколко дни, докато дойде 8 март, за следващата доставка, която имаме, защото утре идва 22 000 от Pfizer. Утре идва 22 000. Но тях ще ги пазите за резитата и за, по-точно за сиковете и риковете. Шефът на Агенцията по лекарствата увери, че вече има достатъчно ваксини, за да започне още днес имунизацията на включените от първа до четвърта фаза. Не е застрашена и втората доза, тъй като за РНК ваксините на Pfizer и Moderna тя се пази.
по отношение на оксфордската ваксина, тъй като по кратка характеристика е заложен доста по-широк интервал между 4 и 12 седмици. Препоръката на вакцинационния щаб беше втората доза да бъде поставена на 10-та седмица, което позволява и всички постъпващи в страната дози на този етап да бъдат поставяни. Държавата е подготвена да действа и при свиване на доставките. Сценария, по който работим в Националния вакцинационен щаб, е за намаление с 50% и за второ 3 месече на количествата, така че да може да бъде гарантирана и втората доза. Общо практикуващите лекари в страната ще получат половината от доставените днес ваксини. В минутите след 7 наш гост ще бъде професор Иво Петров. С него ще говорим както за ваксините, така и за сърдечно-съдовите осложнения след прекаран COVID. Сега поглед към предстоящия вод. Остават дни до старта на предизборната кампания. Вече официално лидерски сблъсък на изборите през април ще има в София и Пловдив. Премиерът Бойко Борисов повежда листите на ГЕРБ в двата града и ще се изправи срещу Корнелия Нинова от БСП. Интересен сблъсък се очертава и в Плевен. ГЕРБ издига и именития онколог и гинеколог, хирурга професор Григор Горчев. А БСП е познатия още от кабинета Виденов професор Румен Гечев. Подробностите от Александър Марков. Лидерската битка на тези избори се очертава в столицата и Пловдив. Бойко Борисов повежда листата в 25-ти многомандатен избирателен район в София и 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град. И на двете места срещу него е лидера на БСП Корнелия Нинова, ВМРО, залагат на Искрен Веселинов. Сред по-знаковите лица, които влизат като водачи на листи на ГЕРБ, са социалния министър Деница Сачева, която повежда листата на партията в Добрич. Здравният министър Костадин Ангелов повежда листите на ГЕРБ във Велико Търново и Варна. В морската столица Ангелов се изправя срещу лидера на ВОЛЯ, част от патриотичната коалиция ВОЛЯ на ФСБ Веселин Марешки, Борислав Гуцанов от БСП, лидера на Има такъв народ Слави Трифонов и доцент Атанас Мангаров от АБВ. Транспортният министър Росен Желязков също повежда две листи в Благоевград и в 24-ти многомандатен избирателен район в София. В Пловдив област ГЕРБ издига сегашния областен управител Даника Назирова, която на местните избори се изправи срещу кандидатите на партията. Водачи на листи още там са Манол Генов от БСП и Владимир Кисьов от ВМРО. В Плевен ГЕРБ залагат на професор Григор Горчев, където листата на ВМРО води лидера на войводите Красимир Каракачанов, а на БСП професор Румен Гечев. В Бургас Любен Дилов ще поведе листата на партията. Срещу него са лидера на НФСБ, част от патриотичната коалиция Валери Симеонов, Петър Кънев от БСП и евродепутата от ВМРО Ангел Джамбаски. Премиера вече заяви, че според него след изборите трябва да бъде избрано стабилно правителство. ГЕРБ получи подкрепа от гражданското сдружение ДЕН на бившия земеделски министър Мехмед Дикме. Всички искат да влизат в парламента, ми искат да влезе и не знае защо иска да влезе. Едните искали да са опозиция, за да може да ги чуват. То смисъла на едно състезание, както във всеки един спорт е да станеш първи, да станеш втори, да станеш трети, за да може да покажеш това, което можеш или да хората да ти повярват на програмата. По думите му, близо 60 милиарда ще получи България от Европейския съюз в следващите години за следкризисното възстановяване от пандемията. Плана за възстановяване трябват изключителни експерти, защото има финансов ресурс, но, знаете, трябва да си написали проекти, програми и да ги защитиме там. Сиреч държавата трябва да изсмука най-доброто, което има от себе си като потенциал в едно стабилно правителство. Външния министър Екатерина Захариева ще води листата на ГЕРБ в Пазарджик, вътрешния Христо Терзийски в Кюстендил, заместник регионалния Николай Нанков в Ловеч, председателя на парламента Цвета Караянчева в Кърджали, а вице-премиерът Томислав Дончев в Габрово. От партията на Бойко Борисов съобщиха още, че пълните листи на ГЕРБ ще бъдат регистрирани в районните избирателни комисии утре. Доцент Атанас Мангаров, доктор Пламена Заячка и Христо Колев са водачите на листи на политическа партия АБВ. В листите ни са хора, които са доказали професионално себе си, хора, които са доказали способността си да защитават националния интерес, да защитават обществения интерес. Много от водачите на листи на ВМРО са популярни лица от шоу-бизнеса, а на формацията на Слави Трифонов – сценаристи.
както в минутите след 8 наш гост ще бъде вътрешния министър Христо Терзийски. Както разбрахте от репортажа на Александър Марков, той води листата на управляващите в Кюстендил. А кандидатите на ГЕРБ и ДПС отиват на балотаж за кметското място в частичните местни избори в малката родопска община Баните. Резултатите станаха ясни късно с нощи след окончателното преброяване на гласовете. Павлин Белчев от ГЕРБ води с 1100 гласа пред кандидата на ДПС Ферат Емин, който има 811 гласа. Как протекоха изборите в условията на пандемия? Вижте в репортажа на Величка Петкова. До частичните местни избори в Баните се стигна след като кметът на общината почина заради осложнения, причинени от коронавируса. Трима кандидати се бориха за гласовете на общо 3599 избиратели. Хората искат община Баните да се развива и просперира. Искам да изглежда както другите общини около нас. Водоснабдяване, пътища, работа. Ние тук сме една курортна община, която трябва да привлича все повече нови туристи. Знаете, имаме минерална вода, която помага на много хора. И ние трябва, нали, да продължим да надграждаме в нашата община. Избирателите гласуваха в общо 16 секции, при спазване на всички противоепидемични мерки. Имаше маски, ръкавици, дезинфектанти. Даже в повечето секции се измерва и температурата на господавателите, което е на практика в плюс. Секцията беше много добре подготвена, имаше дезинфектант, маски. Също така, ако исках, можеха да ми дадат и нов химикал, с който да гласувам. Просто организацията е на ниво. В Баните имаше и 17-та мобилна секция, която трябваше да обиколи общо 60 адреса на трудно подвижни хора от цялата община. Получихме едно специално решение от ЦИК за тях, изборния ден да започне един час по-рано, което на практика се оказа много добро като решение, защото този час им позволи, даде им достатъчно време да пристигнат по адресите, а те са разпръснати из цялата община, която е така като километри доста и трудно проходима предвид пресечения терен. Така мобилната секция отбеляза рекордната над 93% активност и първа представи протокола си в Общинската избирателна комисия. Обработването на протоколите отне около 3 часа и те показаха близо 43% за кандидата на ГЕРБ Павлин Белчев и малко над 31% за кандидата на ДПС Ферат Емин. Между двамата гласоподавателите в Баните ще трябва да изберат бъдещия си кмет следващата неделя. Поглед и към анкетата ни във Фейсбук. Днес ви питаме, трябва ли да получи тежка присъда Кристиян Николов, обвинен за смъртта на журналиста Милен Цветков. За да и за не, виждате какви са възможностите за отговор. 28 човека са участвали в анкетата. 26 казват, че трябва да е тежка присъдата. 3 казват, че няма да е тежка. Интересни обаче са коментарите, за които ви призоваваме да пишете. Ивелин Митов пише, момче, той е било под влиянието на тежки наркотици и неведнъж каза, че съжалява за случилото се, да му дадат 10 години с право да се поправи. Николай Валевски очевидно така с ирония пише, не, даже медали трябва да раздават на такива хора. И той е човек, в кавички, ще го изкарат невинен. За съжаление, парите в България решават всичко. Вера Крумова, да, и още как. Присъда максимална. При това Женя Попова пише, да, със сигурност. Има закони в тази държава и те трябва да се спазват. Станислава Дачева казва, да, до живот. Николай Найденов, абсолютно. Има ли извършено престъпление и какво значи има? Значение имам дали е бил пиян, другиран или трезвен. Призовавам ви да пишете коментари и по темата, дали и по какъв начин общественото мнение и общественият интерес влияе върху хода на това дело. Сега към интересните акценти за спорта в социалните мрежи, към Иво Бързаков. Май тук ще бъде това с Григор Димитров. Да. Точно така. Ще погледнем към страницата на Григор Димитров в Инстаграм, в неговия профил, защото той вчера публикува така, едно видео, в което тренира. Показва, че е в добра кондиция. Спомняш си и ти, че получи една контузия той на Australian Open, заради която нямаше как да продължи в матча с Слан Караце в областта на кръста беше тя.
която хората, които са получавали травма в тази зона, много добре знаят, че това изключително много ограничава движенията. И е много болезнено. Да, особено когато си професионален спортист и гониш високи резултати, каквито и Григор Димитров. На мен лично ми се е случвало да имам травма в областта на кръста и знам какво е, но пък неговото ниво, нали, е по-различно все пак. Сега тук обаче интересното е и с кого тренира той. Абсолютно. Те бяха партньори в леглото, сега са партньори на корта, колкото е странно да звучи. Но Григор показва, че може така да тренира с Серена Уилямс. Запазили се добри отношения. Между другото, преди време в един негов лайв, в Инстаграм, едно живо излъчване, тя му зададе много така любопитни въпроси, пикантни въпроси. Той не отговори на всички, в крайна сметка. Не отговори на всички, но пък беше забавно от нейна страна. Не искаше да се включи Серена Уилямс в този лайв чат с него. Не знам защо. Тя си е преценила така. Но наскоро, между другото, с неговата приятелка Серина комуникира с Лолита. Подари едни маски от нейната серия на нейната марка. Така че явно, че Серина поддържа добри отношения не само с Григор Димитров, но и с неговата приятелка. Трябва да бъдем точно интелигентните хора, независимо от това какво се е случило между тях. След това запазват чисто човешките и приятелски отношения, защото приятелството е по-ценно от всичко останало. Така ли? Понякога любовта преминава в омраза. Абе, не е хубаво да позволяваме това да се случва. Тук обаче малко спорт и политика подозирам, че се смесват. Да, точно така. Но преди да преминем на тази тема, само ще завърша за Григори Серина. Отдолу имаше много интересни коментари. Който победи да се изправи срещу Мария Шарапова. Така имаше много любопитни препратки. Но какво се случва тук между Леброн Джеймс и Златан Ибрахимович, което нашите зрители вероятно са запознати в голяма степен от този скандал, който се разви между двамата. Нека погледнем надолу, колеги. Не е важно видеото, което реално са подготвили колегите от TalkSport. Иначе, ето го, Леброн Джеймс, Златан Ибрахимович. Какво стана обект на техния конфликт и защо се стигна до него? Ибрахимович каза нещо от сорта на това, че Леброн Джеймс трябва да се съсредоточи върху баскетболната си кариера и да спре така да политиканства, ако бъдем точни. Защото Леброн Джеймс, ако си спомняте, в периода, в който бяха парламентарните избори в Америка, беше много... И президентските. Много... Да, точно така. Беше много голям... Привържих на Байден. Точно така. Агитираше за Байден да стане той президент на Америка. Не харесваше Доналд Тръмп. В крайна сметка, неговото желание се изпълни заради желанието на милиони американци. Но това беше една от причините двамата да се скарат. Какво каза? Никога няма да си затвори устата за тези неща. И те са свързани най-вече с това, че имаше много сериозен конфликт, расистски конфликт по време на управлението на Доналд Тръмп, ако си спомняте какво се случи в определени щати и какво напрежение имаше. Именно заради това Леброн Джеймс защитава правата на своите хора, както той сам ги нарича не веднъж. Знаете тази кампания Black Lives Matter, която защитава тъмнокожите, за да няма неравенство между расите, каквато виждаме не само в спорта и на други места. В принцип, трябва да си признаем, че разделението в американското общество на абсолютно всички пластове в момента между Байден и Тръмп. Така че не трябва да ни учудва и подобно противопоставяне в спортните среди по темата. Ами той Златан има голяма уста по принцип. Знаем колко голяма устата, за да кажеш, че трябва да сменят Айфелата кула в Париж с твоя, трябва да имаш много голяма уста и много голямо его. Понеже Милан игра с Цървена звезда през миналата седмица, да, Цървена звезда нямаше късмет да продължи. Имаше един така много интересен момент, в който Звезда не получи възможност да изпълни последния си корнер в матча. Пресъздадаха го в своя профил в социалните мрежи в Инстаграм. Как би завършил корнера, ако Звезда го бе изпълнил? Знаете, че главният рефер прецени да не дава възможност да се изпълни този корнер. Ето, че Деян Станкович, който игра за Интер дълги години, центрира от корнера, който е треньор сега в Цървена звезда, треньор на първия състав. Иначе, нека погледнем следващото видео. Виждате фенове, между другото, по трибуните на тази тренировка. Прекрасно центриран от Деян Станкович. Няма това какво да го коментираме. Но да видим следващите кадри, които са свързани с феновете, как бяха посрещани, въпреки отпадането си от Лига Европа. Погледнете.
Изключително много фенове приветстваха Цървена звезда преди тяхната първа тренировка и при завръщането им в Белград след отпадането от Лига Европа. Въпреки че отпаднаха в този турнир, те показаха едно страхотно лице и в двата мача играха с човек по-малко. И струва ми се, че ако Цървена звезда играе в българския шампионат, в повечето мачове, ако играе с 10 души, няма да има проблеми да ги спечели. По-лошото е, че нашето отношение към спортистите ни не е такова. Когато загубят, почваме да ги хейтим и да ги оплюем. А някак си не разбираме, че спорта е това и победи, и загуби. Да, по принцип трябва да има критика и хората да разбират самата критика, че е градивна. Понякога. Мисля, че не е окей. Нека погледнем сега и към последните две неща, които сме ви подготвили в този сегмент от нашата рубрика. Да, окей. Това е част от тренировката на Цървена звезда, която бяха приветствани феновете. Но ето един много интересен акцент от Висшата лига. Неведнъж сме говорили за това. Сега ще се чудят нашите зрители, вероятно, които не са запознати с това, което прави Адама Траоре от Увърхемптън. Забележете, маже си ръцете с бебешко олио. Защо? Разбира се, защото по време на матча е изключително дърпан от противниковите футболисти, хващан за ръцете, за да може да бъде спрям. Се използва. Точно така. Това е много интересен прием. Може би други футболисти ще прибегнат до него, да се мажат ръцете на футболистите с бебешко олио, за да може те да са така по-мазни, да не могат да бъдат хванати и така да може да избяга Адама Траоре от своите съперници. Но какви ръце има Траоре като на културист, това е друга тема. Да завършим този сегмент от нашата емисия с този акцент. Погледнете каква система за видеоповторение биха имали в така, предполагам, африканските държави. Може да е някоя южноамериканска. Точно това ще да допълня. Може да е някоя южноамериканска. Аз лично така, не знам какво решение ще взема, когато видя тази пушка, помпа в ръцете на човека до мен и телевизора, който са ми така оставили, за да гледам повторението на ситуацията. Едва ли има значение какво ще ти покажат колегите, но защо гледаме тази ситуация? Малко по-късно ще говорим за системата VAR в България, тъй като имаше един много дискусионен момент в матча между ЦСКА 1948 и Левски. Вероятно, няма да има такива моменти в българския футбол. Чак с помпи, с пушки да застанат до съдиите, но знаете, че съдиите винаги са обект на много критики, особено в българския футбол. Да, след малко социалните мрежи и след това спортните новини, но преди това реклами. На 1 март в денят започва. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост – министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в обзор, ще се отдели ли градът от община на Себър? Директно, какво решиха хората? Заведенията отварят, наживо, при какви правила ще ги посещаваме? След COVID-19, как да пазим сърцето здраво? Съветите на кардиолога професор Иво Петров. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков? Говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Какво ще бъде времето през март? Прогнозата на синоптика Анастасия Стойчева. Така, продължаваме с социалните мрежи. Наблюдавам какво се случва с анкетата ни. Днес ви питаме, трябва ли да получи тежка присъда Кристиян Николов, обвинен за смъртта на журналиста Милен Цветков. 45 вече са отговорите, 211 души са видели анкетата. Да видим какво отговарят хората. 4 не, но 42-ма казват да. Така, добре. Да видим нататък. Имахме и сигнали от хора. Ето това е от района на... Шесто. Това е пред Шесто районно в Бъкстон, т.е. район Красно село на нашата любима кметица. Ето какви са тротуарите пред районното и на спирката там. Павлина Шикова ни изпраща този сигнал. Това става въпрос за кметицата, която беше получила допълнителни пари за това, че е
осигурявала изпълнението на програма с еврофинансиране за възрастни хора по време на COVID. Но пък за сметка на това, очевидно тази жена няма как да получи допълнително заплащане за това, че ще ремонтира тротуарите и ги е оставила в това състояние. Или бъркам, Румене? Така е, да. Личи си, че тези тротуари не са пипани поне от едно 15-20 години. За последно се вижда, че някакъв асфалт е слаган отгоре, но това трудно може да се нарече и тротуар. Може тактично да бъдат ползвани като терен за бягане с препятствия. Да. Харделистите преди да тръгнат към това да, от тук, за да бъдат по-внимателни. Mm-hmm. Това, ако не се лъжа, е разклона към разклона от княз Борис. От цар Борис III към, да, цар Борис нагоре, към нагоре към Бояна, струва ми се. Да, към Бояна. Точно там. Това пък от Петър Илиев в Лесново. Хубавите улици на Лесново. Така. И да, там чудя се. Ако човек... винаги може да бъде и по-зле. Ако човек тръгва пеша, надали ще може да стигне чистичък до работа. Като се прибира, сигурно трябва да има някакво нещо за почистване преди да влезе в дома си, защото тая калка, като я вкараш, и жена ти ще те бие. Заради всичко, което може да се случи. Но, както се казва, родна, мила действителност. За сметка на това, противопожарен кран има. Да. Подготвени са хората за... Тя в тази кал може нещо да се посади? Там се ползва. Или може кални борби? Ми може, да, може. Между другото, преди време гледахме едно клипче с едни деца в някоя африканска страна, беше вероятно, които се пръзаляха върху кал, ако си спомняте. Така пускаха се по едно на надолнище по кален терен. Тогава Христина и другите момичета казаха, че казаха, че ще е трудно на майките да изперат дрехите на децата, но тук явно са подготвени добре. Ако има спорт, ще бъдем добри в този спорт. Абсолютно. Така. Сега тук вече, групата Видяно в София, тази публикация вчера ми попадна на мен. Някой може ли да... Някой знае ли какво означава този знак? Тук предполагам, че четиримата си шофьори знаете какво означава този знак. И вижте, да, важното е, че тези, които са на каруцата, не знаят. Точно такива бяха коментарите. Все пак за управлението на каруца не се изисква шофьорска книжка. Абсолютно, да. За съжаление, отново мила родна картинка. Знаете, че каруците в някои градове са забранени да се придвижват в централната градска част, но забраните не се спазват. И това е поредния пример. Публикацията на Александър Анев. Доста интересни коментари имаше под нея. Отново... казвам, в групата забелязвам. Най-големият проблем е, че ако ги санкционират, трябва да конфискуват и каруцата, и коня. Каруцата хубаво има къде да държат, обаче коня... Проблема е след това с коня, който трябва да се изхранва, докато собственика му все пак реши да дойде да си го прибере. Да, и тук вижте една друга мила родна картинка. Как сме превърнали в сметище нещо, което Иво Бързаков е снимал. Иво, къде го видя това нещо? Ами, това е участъка на автомагистрала Хемус. Може да видите в далечината, където минава тира. Да. Там е автомагистрала Хемус. Това е участъка между новия път, който бе изграден преди години, и този, който е стария участък, който беше използван преди да се стигне до Долни Богород. Тоест, това е от Ботевградско шосе към гара Яна. Той е да, участък точно на така. Точно преди да се излезе реално на автомагистрала Хемус, там има много магазини, има кръгово движение така, по кренилите на, нали, в страни от автомагистралата, но така има дивани, който иска може да седне, да се полюбува на гледката към автомагистралата. Но доста окаяно е състоянието в този участък. Поне мен ме озадачава, защото не само тук реално има такъв куп от бокуци, но и от другата страна е пълно с такива, където са, така да го кажем... Незаконни сметища на много места. Значи тук просто който каквото се е сетил, това е ходил да хвърля. Според мен тук е изсипано, съвсем дошъл е някакъв камион, където ги е извозил и просто ги е изсипал тук. Без да го видят. Поне на това ми прилича на мен. Но е действително така в кръга на шегата помислено. Ако човек така се разхожда с природата, може да поседне.
Ако се поизмори... Има мебели. Аз видях, че Иво през уикенда така тичаше някъде, някакви не, клипчета. Не, карах велосипед в този участък. Идва сезон на кръвката любов и други неща могат да се правят при това положение. И сега това е последното, което имаме. Предполагам, Влади... Това е много интересна оптична илюзия, която се е създала. Снимката от Катар и очевидно е направена в най-добрия възможен момент. Защото това е съвпадение и съвкупност от изгрев и същевременно частично затъмнение. Слънчево и се получава, както виждате на горната снимка, като рога. Дяволски. Да. Добре. Така, че аз, за съжаление, не съм подготвил бокуци, но реших с нещо по-хубавичко. Така, да. Не може да се показват бокуци и негативни неща. За съжаление, така, че да, нашите зрители. Добре, да видим сега спортните новини след секунди с Иво Бързаков. Ние сега поглед към днешния 1 май, 1 март. След броени минути в Добрич ще бъде показана най-дългата мартеница, правена до сега у нас. Идеята е на младежите от местната организация на Българския червен кръст. С това си начинание, в което са се включили стотици хора от областта, те искат да подобрят световния рекорд на Гинес за най-дълга мартеничка. Той за сега принадлежи на жителите на Видин, които през 2015 година са изплели 17-километрова мартеница. В Добрич е Деян Михайлов, който ще ни срещне с някой от авторите на идеята. Добро утро, Деяне! Добро утро и честита баба Марта. Мартеницата е била плетена до последно, а в момента се навива на тези специални устройства, за да бъде измерена. Аз се опасявам, че мартеницата е толкова дълга, че може да стигне и до крайните квартали на Варна. Но защо тези млади хора са решили да направят такава гигантска мартеница? Сега ще ни каже Александра Дралчева от Българския червен кръст. Добро утро! Защо решихте да направите тази мартеница? Добро утро и честита баба Марта на всичките ви зрители. Решихме да направим мартеницата с кауза, като идеята е след това всъщност да я продадем на търг и със събраните пари да подпомогнем семейство. Ние като хуманитарна организация с национално значение се занимаваме именно с това. Разбрах, че е свързано с наближаващия национален празник 3 март. Точно така, и затова е мястото, на което се намираме. Паметника Хан Аспарух е не случайно избрано, както има и много легенди, свързани именно с Хан Аспарух около 1 март. Колко души се включиха в изработването на мартеницата? Включиха се от доброволците, ни се включиха почти всички. Това са над 20 души. Като отделно от това, ние отправихме един призив, един апел към всички неправителствени, правителствени организации, учебни заведения да се включат в нашата мартеница. И всъщност тук е момента да благодаря именно на тях, понеже получихме подкрепа от над 20 детски градини в цялата област Добрич и цялата структура на Българския червен кръст. Къде ги плетохте тези мартеници, така да се каже? В секретариата на Българския червен кръст в град Добрич от наша страна. Групите, които изборих, които също се включиха, плетоха в детски градини, училища, различни старчески домове и други. По колко часа на ден се занимавахте с мартеницата? Когато възникна идеята ни в началото на февруари, още на следващия ден, след като отправихме апела, сме плели по цял ден, без изключение, до вчера. До много късни те часове на нощта. Тоест, преди 2 часа сме плели. Има възможност тя да стигне не само до Варна, ами и до Бургас, така ли да разбирам? Надяваме се, че да. Добре, а кой ще удостовери, че е над 20 км мартеницата? Намерили сме нотариус и специалисти, геодезисти, които ще направят измервания точни на самата обиколка, около която се движи мартеницата. След това нотариуса и цялата комисия, която сме събрали, ще изборят обиколките. А очаквате ли гости от Англия, за да видят какво става тук? Не. Пуснали сме запитване за рекорда до комисията на Гинес, като все още изчакваме отговор. Добре, нека сега преминем към една друга млада дама. Представете се, моля, какво е вашето участие? Здравейте, първо честита баба Марта. Аз съм Кристина Чанова, заместник областен координатор в Български младежки червен кръст.
Аз участвам в процеса още от самото начало. Още от началото, в което навивахме по методите, на които са ни учили в първи до пети клас. След което открихме с помощта на нашите баби и дядовци старите уръдия на труда, а именно вретената. И благодарение на тези вретена наплетохме толкова много. Мисля, че без тях нямаше да се справим. И страшно много се радвам, че ги открихме, защото така направихме много повече, отколкото очаквахме. А модерно ли в наши дни все още да се правят мартеници и да се носят, понеже вие сте млади хора? Ами, модерно е, но не чак толкова. И мисля, че с тази инициатива, с това събитие, ще покажем на младите, че можем дори в днешно време да плетем и то с стари уръдия на труда. Колко важни са традициите за едни млади хора като вас? 1 март, ето, наближава и 3 март. За нас са наистина много важни. Още от малки ни учат на това, че трябва да ги знаем, трябва да ги уважаваме и почитаме. И точно заради това решихме да направим тази инициатива. Да, благодаря ви. Както виждате, навиването на мартеницата продължава. Кулминацията се очаква към обяд. Това е от тук. Благодаря ти много, Даяне, а вие вижте с какво още сме ви приготвили в предаването днес, а след това и новините в 7 с Румен Йовчев. На 1 март денят започва. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в обзор, ще се отдели ли градът от община Несебър? Директно, какво решиха хората? Заведенията отварят. Наживо, при какви правила ще ги посещаваме? След COVID-19, как да пазим сърцето здраво? Съветите на кардиолога професор Иво Петров. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков? Говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Какво ще бъде времето през март? Прогнозата на синоптика Анастасия Стойчева. На 1 март в денят започва. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в обзор, ще се отдели ли градът от община Несебър? Директно, какво решиха хората? Заведенията отварят. Наживо, при какви правила ще ги посещаваме? След COVID-19, как да пазим сърцето здраво? Съветите на кардиолога професор Иво Петров. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков? Говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Какво ще бъде времето през март? Прогнозата на синоптика Анастасия Стойчева. Добро утро на тези, които сега се присъединявате към нас. Честит 1 март и успешна седмица. Днес в нашият профил във Фейсбук ви питаме, трябва ли да получи тежка присъда Кристиян Николов, обвинен за смъртта на журналиста Милен Цветков. 85 вече са отговорите, 5 казват не, 80 казват да. Да видим и част от коментарите. Ивелин Митов пише, момчето е било под влиянието на тежки наркотици и неведнъж каза, че съжалява за случилото се, да му дадат 10 години с право да се поправи. Соня Кръчмарова казва, че въпросът ни е тъп и че изобщо и въобще се задава и обсъжда е показателно за изкривеното мислене на много хора. Има си закони, които всеки гражданин трябва да спазва, а ако не да си носи последствията. Не разбирам защо изобщо подлежи на някакво обсъждане и то по телевизията. Николай Вълковски така с ирония пише, че не, даже медали трябва да се раздават на такива хора. И той човек в кавички ще го изкарат невинен. За съжаление, парите в България решават всичко. Вера Крумова, да и още как, присъда максимална при това. Жоро Джунов, според мен, трябва да получи приблизително 15 години затвор, защото е извършил убийство и е бил под въздействието на силни наркотици. Краси Веселинова пита къде е Христина Христова. Христина Христова почива и в сряда отново ще бъде с вас. Сега,
Вчера отново разкриха зелените коридори за вакцинация. Личните лекари и здравните инспекции в страната получиха дозите от препарата на AstraZeneca. Колко ваксини и кога ще отворят зелените коридори в София? Въпросът ни е към Стела Илиева, която виждам, че е пред Пирогов. Добро утро, Стела. Добро утро. Да, точно така. Честита първо баба Марта. Намираме се пред болница Пирогов. Както можете да видите, зад мен в момента няма хора, които чакат да се вакцинират. Но вчера тук се бяха образували големи опашки. За съжаление обаче хората бяха върнати. Очаква се днес зелените коридори да отворят към 1 часа, а от 9 ще се извърши имунизация и реимунизация на лицата, попадащи в 4-те фази на националния вакцинационен план. В болница Света Ана вакцинирането започна вчера след 4 часа след обяд. Бяха вакцинирани 130 души. Не е ясно кога отново ще отвори зеления коридор там. Очаква се в 10 часа да започне вакцинирането в Военно-медицинска академия. Все още не е ясно кога ще отворят така наречените зелени коридори и в другите болници. Очаква се след 8.30 часа сутринта днес да стане ясно по колко ваксини ще бъдат раздадени на болниците. Както знаете, вчера пристигнаха над 52 дози от ваксината на AstraZeneca. 930 от тях, 9300 от тях, извинете, бяха разпределени за София. Днес се очаква и новата доставка от ваксината на Pfizer BioNTech. Това е от тук, колеги. Много ти благодаря, Стела, за информацията. Хората е добре да знаят по какъв начин и кога ще могат да започнат да се вакцинират. Последната седмица се наблюдава високо плато в новите случаи на COVID-19. Една година след като у нас бяха диагностицирани първите случаи, много болници започнаха да предлагат прегледи и изследвания за пост-COVID осложнения и проблеми с здравето. Едни от най-често срещаните увреждания са на сърдечно-съдовата система. Добро утро, казвам на професор. Добро утро, честита баба Марта. Честита баба Марта, с тази мартеница ви пожелавам да сте здрав и все повече здраве да давате на вашите пациенти, да се радвате, че те оздравяват, защото знам, че за хора като вас, на които българите най-много вярват, това е изключително важно. Както стана ясно, от днес се възстановяват зелените коридори за вакцинация, но от днес отварят и заведенията. И ресторантите, учениците вече са присъствено на училище. Комбинацията от тези две неща, според вас, как ще се отрази на пандемията? И разхлабване на мерките от една страна, и така навлизане на вакцинацията в най-масовата й фаза. Постепенно, разбира се, защото AstraZeneca си правят някакви шегички с нас. Да. Много въпроси зададе. Това всъщност са едни от най-дискутираните теми през последните месеци. Доколко да останем отворени, така че да може да се възстанови обществения живот и доколко да наблегнем на вакцинацията. Всъщност, смятам, че е въпроса на национална отговорност да подхождаме правилно към вакцинирането, т.е. не само към общите мерки, но и към специфичните мерки, каквато е вакцинацията. Така че смятам, че и двете решения са правилни. Прощавайте. Тоест, правилно е това, че постепенно отваряме нормален начин на живот и е правилно това да се премине към по-масово вакциниране на населението. Имаме много примери, да не се отдалечаваме много. Примерът на Израел, например, ако вземем, е показателен. 90% от населението е вакцинирано, поне с една доза от ваксината. Примерът на съседна Турция. Не е нужно да ходим много далече. Те имат вече повече от 70 милиона вакцинирани. Така че, когато има желание, е повече от очевидно, че може. Въпреки това... резистентността. Сега това, че там, на тези места, където имаме така огромна част от населението вакцинирано, се вижда така устойчив спад на новозаразените, доказва ли, че ваксината работи срещу пандемията и срещу разпространението на вируса? Аз смятам, че се натрупаха много доказателства в тази посока, т.е. предположенията на специалистите до голяма степен се потвърдиха. И аз смятам, че въпреки скептицизма на някой относно вакцинацията и личния избор, който често е негативен,
Въпреки това, тези около 60% в България, които биха искали да се вакцинират, ще бъдат достатъчни, тъй като можем да добавим спокойно още 10-15% такива, които са прекарали заболяването. Имат естествен имунитет. И ще събере тази критична маса от 70%, за която говорят епидемиолозите, които ще са достатъчни за прекратяване на разпространението на вируса. Сега Европа и в частност България обаче страдат от дефицит на ваксини. Виждаме, че AstraZeneca не изпълнява договора си с Европейския съюз, въпреки че пък ваксините са предварително платени. Какъв е изходът от една такава ситуация? Ами аз смятам, че има изход. Всъщност си направих труда да видя каква е била договореността на Европейския съюз с повече от 7, всъщност мисля, че 8 компании за 1,3 милиарда ваксини, т.е. много повече, отколкото е необходимо на Европа за пълна вакцинация. Така че явно изходът е в сключването на договор с повече от 3 фирми. И аз смятам, че се върви именно в тази посока. Дадох си труда също така да видя резултатите, публикувани в Lancet на руската ваксина Спутник, към която едно от основните така обвинения беше, че нямат фаза 3. Ами вече имат фаза 3, вече имат публикувана фаза 3, в която имаме отлична комбинация от много добра ефикасност, над 90%, и практически никакъв сигнал от гледна точка на безопасност. Така че има ваксини. При първото отваряне на зелените коридори у нас се наблюдаваше един така ентусиазъм от страна на хората да се вакцинират. Проблемите обаче с доставките на ваксини, затварянето на коридорите, създава ли някакъв риск този ентусиазъм да се поохлади? Аз пък смятам, че може точно наопаки. Тоест, този известен дефицит, който се създаде, може да създаде по-голям интерес за вакциниране, което е нормална психологическа човешка реакция. И освен това смятам, че въпрос не е само на лична, но и на национална отговорност всеки, който може да се вакцинира. Т.е. хората, които нямат противопоказания, практически те са много малко, такива, които имат противопоказания, трябва да бъдат вакцинирани. И тъй като много често получавам последните 2 месеца дали да се вакцинирам от мои пациенти, логично поради силата на моите занимания, сърдечно-съдово болни, дали трябва. И всъщност точно това е отговора. Не само, че могат да се вакцинират хората с сърдечно-съдови проблеми, те трябва да се вакцинират, тъй като стана ясно от множество изследвания, голяма част от хората, които преживяват тежко COVID-19 инфекцията, имат сърдечно-съдово засягане. И до такава степен, че много специалисти, COVID-19 специалисти, започват да смятат тежкото прекарване на инфекцията като пневмония с сърдечно-съдови осложнения. Тоест, това е най-честият сценарий. Точно това е идеята да говорим с вас, но да започнем от там. Хората с сърдечно-съдови заболявания у нас са горе-долу, може би най-много на глава от населението, в сравнение с другите държави. И трите ваксини ли са еднакво показани за тях, или има ваксина, към която хора с някои специфични сърдечно-съдови страдания трябва да се насочат? Вашите съвети към пациентите ви какви са? Защото имаме векторна за момента и РНК тип. Два типа РНК, да. Които са одобрени. Няма предимство. При сърдечно-съдово болни няма предимство нито една от ваксините, нито пък има противопоказания. Всъщност в всички тези изследвания, които касаят различните видове ваксини, поне половината от хората, това не са пациенти, поне половината от хората, които са вакцинирани, имат някакъв сърдечно-съдов проблем. Така че именно при тези хора трябва да се подходи отговорно и те да бъдат вакцинирани на време. По този начин се намалява и смъртността. Се намалява общата смъртност. Така че отговора няма значение коя ваксина от тези, с които Европейския съюз е сключила договор, производителките, ще бъдат прилагани на пациентите. Увреждането на сърцето пък се отчитават като едно от най-често срещаните осложнения след прекаран COVID. Имате ли вече наблюдения? Какво значение има? Дали е била по-тежка проявата на инфекцията или е била по-лека за
пост-ковид осложненията? Има такива наблюдения благодарение на огромните регистри, които се създават. Не в България, за съжаление. В България най-често става въпрос за локални регистри, а не за национални. Базирайки се както на нашите локални данни от нашата болница, така и на международните и националните регистри, най-големите между другото са в Щатите и в Испания. И благодарение на тези регистри сред различни групи от населението, включително спортисти, хора с сърдечно-съдови проблеми, се доказва, че при около 20-25% от всички постъпили в болница има сърдечно-съдово нарушение. А от тези, които са починали, за съжаление, в 78% при тях се оказва сърдечно-съдово нарушение като една от причините за смъртност. Така че отговорността към тези хора е още по-голяма. Вие споменахте, че България е една от държавите напред така в сърдечно-съдовата заболеваемост, но не сме само ние. Цялото модерно в кавички население, т.е. Европа, Америките, Австралия, Нова Зеландия, всички тези страни, ние имаме такъв начин на живот, че голяма част от хората имат сърдечно-съдов проблем някакъв в процеса на своя живот, още повече застаряването на населението. И когато говорим за застаряването на населението плюс сърдечно-съдов проблем, това маркира една таргетна, задължителна таргетна група за вакциниране, която трябва да и бъде обърнато особено внимание, и бих казал, че трябва да бъде на предна линия, така че да можем да прекратим развитието на вируса. Тези таргетни групи трябва да бъдат наистина вакцинирани, което между другото това е и стратегията на Европейския съюз. Още в края на миналата година имаше един план, програма, който казваше, че до края на март 80% от възрастното население в Европа трябва да бъде вакциниран. А обикновено колко време след инфекцията се появяват симптоми на пост-ковид увреждания на сърцето? Това е много добър въпрос. Ние ежедневно преглеждаме десетки пациенти, които идват след прекарана инфекция COVID. И една немалка част от тях относително леко са прекарали инфекцията. Не случайно Европейското дружество на кардиолозите упреснява, апдейтва ежеседмично едно клинично ръководство именно за лечение на пациенти след COVID с сърдечно-съдови проблеми. И там има няколко много простички изследвания, плюс няколко сложни. Т.е. започваме от простите ехокардиография, 12-канална електрокардиограма, изследване на тропонина и другите маркери за сърдечна увреда. И когато имаме някакъв сигнал от тези скринингови изследвания, вървим по-нататък с ядрово-магнитен резонанс и с скенер на сърцето. Приблизително около 15% от хората, които преживяват COVID-а, имат в последствие така наречените симптоми на дългия COVID, които най-често са свързани с една хронична умора, задух, лека кашлица, болки в гърдите, които много често, разбира се, интуитивно се свързват с сърцето. Така че хората, които имат такъв тип, бих казал, нарушения, не е лошо да направят една консултация със специалист. А какви са симптомите обаче, които така означават задължително отиване на лекар? И говорят много показателно, че има проблем с машинката и то е породено. Когато на този фон, който споменах, се добави и задух, особено при движение, при усилие, и по-притеснителни ритъмни нарушения, които такива, които не са притеснителни, са чести. Т.е. екстрасистоли много често има след COVID-19, но когато имаме по-продължителни тахикардии, участен пулс, задух, това са белези, които биха могли да говорят за някакво по-сериозно нарушение, което трябва да бъде изследвано, тъй като в по-сериозните случаи може да става въпрос за увреда на миокарда и перикарда, които от своя страна могат да доведат до съществено нарушение на сърдечната функция. И нека да припомня, че през последните месеци е изключително актуален призива на Дружество на кардиолозите да нямаме право да слагаме на пауза сърцето. Тоест, въпреки голямото ни внимание към COVID-19, което е нормално така да бъде, ние не можем, нямаме основание да загърбваме проблемите с сърцето, тъй като те са съществени. И отново нека да припомним малко статистика. Статистиките през последните месеци са много популярни и много актуални. Та статистиката говори, че за миналата година в Европа са починали 1 100 000 от COVID
и 7 милиона и 200 хиляди от сърдечно-съдово осложнение, без да има нищо общо с COVID. Близо 7 пъти повече. А има ли случай, колкото и така да ни се иска да открито увреждане след COVID при профилактичен преглед на пациент, който е бил асимптоматичен за това? Да, имаме. Имаме често всъщност движение в двете посоки. Тоест пациент, който смятаме, че с сърдечно-съдов, бих казал, симптом, който се е задълбочил, и се оказва, че много често това задълбочаване е свързано с COVID, насложена COVID-19 инфекция. И обратно, пациенти, които се явяват с задух и ние веднага го обвиняваме, че най-вероятно е с COVID, се оказва, че не е COVID позитивен, но пък има нарушение на сърдечната дейност, като една част от тези пациенти са и преживяли COVID, и това е късната фаза на COVID-а. Така че ние в момента имаме наистина твърдо мултидисциплинарен подход. И самия живот, самата практика ни накара да си сътрудничим кардиолози, пулмолози, инфекционисти. В тези месеци наистина имаме много тясно сътрудничество, което е в интерес на пациента. Добре, благодаря ви много за тези изключително ценни съвети. Надявам се хората да са ви чули. Както стана така дума вече, от днес се схлапват мерките. Засилени проверки в заведенията след отварянето им. Агенцията за безопасност на храните ще следи за условията в кухните и качеството на хранителните продукти. От здравната инспекция ще проверяват дали се спазват отстоянията между масите и указанията за брой клиенти. Включваме от Пловдив Нели Ангелова с подробности за проверките. Добро утро, Нели! Добро утро и от нас и честит 1 март. Намираме се на центъра, където тук все още отворени заведения няма, но пък по наша информация в голяма част от ресторантите до вечера свободни места, които да си резервираш, няма. Тук сме с доктор Мария Бочукова, която всъщност е един от хората, които отговарят за това да се осъществява качествен контрол на това с какво ще се хранят клиентите и дали заведенията за обществено хранене предлага достатъчно качествена храна. Здравейте! Здравейте! Как ще се осъществява днес контролът и какви проверки са предвидени? Контролът ще се осъществява както обичайно, значи чрез инспекции на място в заведенията за обществено хранене, ресторанти, кафе, аперитиви и всички други в тази група. Има се предвид, че 3 месеца бяха затворени. Колегите, както се казва, още от началото на работния ден ще бъдат в готовност да проверят по-значимите, по-големите нали, ресторанти, кафенета и съответно и най-малките от тях, които не са работили толкова време. Ще се обърне внимание най-вече на стоките, хранителните, които са там, най-вече и от животински происход, хладилните съоръжения, дали са в изправност, дали са в срок на годност тези храни, които там се съхраняват, дали се спазва температурния режим, хигиената като цяло, като още с влизане в обекта се следят така най-стриктно дали се спазват противоепидемичните мерки във връзка с създалата се ситуация. Т.е. дали има осигурен дезинфектант още при входа на всяко едно от тези заведения за обществено хранене за клиентите, дали персонала е с необходимите предпазни средства, маски, нали, там където е необходимо, където храните се докосват пряко, нали, съответно трябва да имат и ръкавици, там където се работи с открити продукти. Ще стигнете ли до най-малките населени места, защото там действително има заведения, които не са работили в режим на доставка и хората вероятно се притесняват по-специално за дълбоко замразените храни? Да, значи имаме колеги, които работят и в най-отдалечените места на Пловдивска област, т.е. имаме си представителства в общини като Първомай, Хисаря, Карлово, Асеновград, Стамбулийски и така нататък. По принцип ще бъдат проверени всички, може би няма да успеем днес нали, навсякъде да погледнем, но като цяло се има предвид нали, тази ситуация. Ние събрахме и мнение от бранша, нека да ги чуем.
Контрол за храните си е бил винаги на ниво, специално при нас. Всеки търговец държи на качеството, особено пък ресторантьорите, защото един лесно загубен клиент после много трудно се връща в търговски един обект. Ще оцелеят най-знаещите, най-можещите, най-гъвкавите и хората, които наистина имат специално лоялно отношение към своите клиенти. Този клиент не го ли обгрижиш, не му ли доставяш удоволствие, не му ли дадеш вкусно, пресно, сготвено, той няма да дойде. Да, със сигурност ще има неприятни случаи на подведени клиенти, на задължала стока, но мисля, че този дълъг период е дал страхотна възможност на всеки от нас да се замисли как вижда бъдещето си. По-важен е другия момент, психологическия, защото през тази една година клиентите се научиха на по-друг начин на живот, за да може всички тези хора отново да се върнат към предишните си навици, свободно да се ходят по заведения, семейни тържества и вечери или обяди. Ще мине така доста време. Доктор Бучукова, вие от 22 години проверявате заведения. Кой е най-фрапантният случай, на който сте попадали по отношение на нарушенията? Да, един от най-фрапантните случаи, така в ресторант с така голям реноме и предпочитан от пловдивчани, при една такава акция, нали, проверка с икономическа полиция и други органи, на реда установихме в фризерите на заведението в черни полиетиленови чували голямо количество замразени, нали, храни, които не бяха маркирани и етикетирани по никакъв начин. Не можеше да се разбере какво е дори. Бяха загубили, нали, естествения си цвят и при въпрос от моя страна към собственика на обекта какво е това, той каза ми, това са замразени, нали, пържоли, примерно, храни, останали от предишни тържества. Абсолютно нищо не се изхвърля. Съответно, когато се наложи, пак се притоплят и се предлагат на клиентите. Да, звучи ужасяващо. Да. Разбира се, всички хора, които днес посетят заведение, могат да сигнализират на органи като Агенцията по храните, ако забележат нередности. Аз искрено се надявам, че няма да се подават така на печалбарството собствениците на заведение и няма да ни предлагат храни, които не са годни за употреба, а пък контролните органи ще си вършат работата съвестно. Останете с нас буквално след минута разговор за времето през март с Анастасия Стойчева. Сега кратка реклама. Последните дни на февруари ни напомниха за пролетта, която идва. От вчера обаче времето леко се застуди, а през март сме свикнали да има както много ниски, така и много високи температури. За времето през месеца и каква ще бъде пролетта, ще говорим в следващите минути с доктор Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Добро утро и добре дошла. Първо, забравих си я на масата, една мартеничка за вас. С пожелание за здраве и така за успехи. Благодаря ви. През новия благодаря. Сезон. Благодаря. Всички да са здрави. Дано всички да са здрави. Сега, какво ще бъде времето първо през следващите дни? През следващите дни ще усетим малко завръщане към зимата. Наистина, това е обобщение на валежите за февруари. Днес е последния февруарски ден, в който с още едно студено нахлуване тези температури ще се понижат. Валежите, които досега отчитаме през февруари, главно под нормата в Северна България и около и малко над нормите в по-голямата част от Южна България. Като цяло месецът ще излезе с валежи около нормата, температури около и над нормата в различните райони. Обичаен месец февруари, все пак с необичайни температури по-високи, по-ниски, такива каквито са
по-характерни за март, който предстои. На следващата фигура ще видим с каква синоптична обстановка започваме месец март. И какво ще бъде времето и на 3 март, защото идва националният ни празник. Да, ето е България, Балканския полуостров. С тази барична долина и студения атмосферен фронт, който лежи в нея, днес още малко ще се понижат температурите. Тази сутрин те са доста по-ниски в сравнение с температурите от миналите дни. Високи, които в отделни райони достигнаха до около 20 градуса през деня. Студено време днес, по-скоро сравнително студено на фона на предишните топли температури, но с това застудяване всъщност ще се доближим до климатичните норми за началото на март. И веднага да прескочим нататък към 3 март. Това все още е за днешния ден, за да обясним защо, въпреки този студ, който ще нахлуе от северо-исток, от север на нашата страна, при нас ще вали прекалено малко. Това са валежите, които очакваме за днешното денонощие. Количествата на валежите от дъжд, които са в синкавите цветове, ще са до между 1 и 5 литра на квадратен метър. Сняг ще вали в високата планина. За кратко с понижението на температурите и в предбалкана също ще превали сняг. Но количествата и там няма да са много съществени. Евентуално нова снежна покривка, която да се добави към вече съществуващата до около 5-7 см в планините. Много бързо ще отшуми тази обстановка и предстои затоплянето за 3 март. Ето виждаме, тази барична долина се е изтеглила на северо-исток, а при нас от югозапад започва затопляне. Все пак на 3 март сутринта, въпреки че ще бъде слънчево, тъй като още през нощта срещу 3 март ще се изясни, в високата планина, в по-високите части планински райони също все още ще бъде хладно, така че в сутрешните часове е възможно по планинските склонове да има и мъгла, така че ранните сутрешни часове на 3 март все още ще са по-скоро зимни, но през деня ще настане бързо затопляне и денят ще бъде слънчев, така че всички, които искат да отпразнуват нашия национален празник, ще могат да се зарадват на слънчево време. Два уточняващи въпроса. Това, че идва такъв югозападна въздушна маса, означава ли, че ще доведе отново прах от Сахара или този път ще ни се размине? Ами, наистина зачестиха тези явления напоследък, тъй като баричните долини и циклони потъват доста на юг, чак до северо-западните райони на Африка. Там с вдигналите се прашни бури, циркулацията позволява праха да се вдигне в височина и с югозападен пренос да дойде към страната ни, но този път това не се очаква, тъй като все пак много бързо, още в края на седмицата, която сега започва, отново имаме процес, по който ще има понижение на температурите с вятър от северо-запад, от северо-исток в последствие. Така че този пренос от юг няма да бъде придружен с прах от Сахара. 3 март е характерен, това, че много хора се качват на връх Шипка. Там какво ще бъде времето? Както сме свикнали, ветровито и мразовито, или този път ще ни се размине вятъра и студа на върха? Рано сутринта все още ще е хладно, с температури около нулата. След това ще се затопли. Дневните температури на тази височина ще достигнат 8-10 градуса, но все пак все още ще има вятър по откритото, така че се обличайте топло сутринта. Ако останете по-дълго там, ще се насладите на слънчевото време и хубавата гледка, тъй като ще бъде ясно, няма да е облачно. Няма да е облачно, ще бъде слънчево. Освен това ще има добра видимост, заради това, че преди това е преминал студен атмосферен фронт. Като цяло, хубаво време. Сега да погледнем към март. Какво се очертава да е първото десетдневие? Около 8 март май ще има застудяване и дамите няма да може да бъдете с елегантни токчета и по-така леко ефирно облекло. Може би ще трябва палта, половърчета, бутушки. Март месец е характерен с честите си промени. Този март няма да прави изключение. Ако около 3 март, 3-4 температурите пак ще са по-високи, ще има температури и над 15 градуса. В края на седмицата отново с студено нахлуване
от север, северо-исток, включително и от северо-запад. Много бързо ще се понижат температурите. Това ще бъде в неделя, на 7 март. Това е в неделя, да, на 7 март. Тази обстановка ще бъде с малко повече валежи, отколкото тези, които очакваме днес. Тоест започваме седмицата с застудяване, с превалявания не особено съществени. Преминаваме през топлото време в средата на седмицата и към края на седмицата с ново застудяване. Дъжд, който с това застудяване много вероятно в Северна България, в Предбалкана, в високите котловинни полета да премине в сняг. Дали ще се натрупа снежна покривка, предстои да бъде уточнявано, но като цяло за сега обстановката изглежда благодатно от към сняг. Разбира се, не се забелязват за сега такива съществени снеговалежи, които да доведат до образуване на по-дебела снежна покривка, тъй като го няма този средиземноморски циклон, добре изразен, който да мине южно от нашата страна през Гърция, но въпреки това ще... И да предизвика обилните валежи на мокър сняг през март. Да, точно. Мартенски сняг общо. Заето някъде ще се истински сняг, но той бързо ще се ступи, тъй като наистина доста динамично ще бъде това първо десетдневие. Все пак с температури около нормата и валежи повече към края на десетдневието. Но като цяло... А второто десетдневие ще започнат ли да цъфтат дърветата, за да можем да си вържем мартеничките на цъфнало дърво? Надявам се, че те ще изчакат до края на март, когато очакваме да са по-високите температури. Второто десетдневие ще остане с динамично време, но температури по-скоро близки до нормалните за март. Те вече не са толкова ниски, наистина, но ще има чести превалявания, в повечето случаи от дъжд. Това е обобщението на седмичната прогноза, при която показваме това повишение на температурите в средата на седмицата. И ако минем по-напред, ще погледнем към това второ десетдневие с температури, при които отново между 10 и 20, това са температурите до 15, отново имаме такива чести плавни скокове на температурите. Нека да върнем предишната фигура, на която ще отбележим това понижение на температурите в края на първото десетдневие, отново повишение около средата. Далече ще бъдем от екстремумите за месец март, които са в Кнежа. Най-ниската температура мартенска в нашата страна е минус 30 градуса. И плюс 35,7. Да, то е доста. Да, на едно и също място. То е характерно с тези екстремални стойности на температурите. Но нека видим колко е голям този размах на температурите и да не се изненадваме от това, че в България нещо се случва необичайно. Виждате кога е бил този екстремум, чак преди далечната 29-та година, 52-та тези високи температури. Умереният климатичен пояс е характерен с това, че има доста широк размах на проявите на времето през март. През тези десетдневие ли ще бъде най-топло и тогава ли очакваме тези прословути около 27-8 градуса, за които говорихте, че е възможно да има и през този март? Да, точно така. При това втората половина на третото десетдневие, тогава е най-голяма вероятността да има предимно, да бъде предимно слънчево и с високи температури. Тези най-високи температури, които очакваме да се случат през март, за сега изглежда, че ще бъдат през втората половина на третото десетдневие. Тоест ще изпрати март с топло време, а валежите в крайна сметка как се очертава? Да бъдат около над под нормата? По-сух или по-влажен ще бъде март? Валежите ще бъдат около нормата. Те, между другото, месечните норми за март не са особено ниски, но като цяло те ще бъдат около нормата. Ако трябва да го сравним с миналогодишния март, той в североизточната част от страната беше доста сух, там с температури по-високи от климатичните норми. Този месец март очакваме да бъде с нормални валежи и температури около и над нормите все пак, тъй като през повечето дни те ще бъдат по-високи. А пролетта, как да я очакваме? По-топла пролет? По-топла пролет, тъй като и април изглежда, че ще е с температури по-високи от обичайните, така че като цяло пролетта върви към по-топла с валежи около нормалните. Дали ще има опасност, предвид това, че зимата беше така по-влажна и в почвените слоеве влагата е достигнала своя максимум, дали ще има опасност от някакви наводнения през пролетния сезон? Трябва ли да бъдат готови
службите за реакция. Пролетно време винаги е важно да бъдем готови за такова нещо, въпреки че тази година снежната покривка, знаете, не е особено съществена в равнинната част от страната. Имаше за кратко такива периоди. Това е анализа на снежната покривка в нашата страна. Сняг има само по високите части в планините. Това е на европейския континент. Като цяло, оскъдна е снежната покривка. Ако има моменти, в които ще трябва да се опасяваме от наводнения или по-съществени количества валежи, те по-скоро ще бъдат заради значителни валежи от дъжд. Интензивно снеготопене дори да настъпи, то ще бъде критично само за районите, които са в много голяма близост до планините. Топене на снежната покривка само оттам можем да очакваме при евентуално силен южен вятър, който да е придружен с валежи от дъжд и това да води до рязко топене на снежната покривка. Етна избухна. Отново как така се разпространява облака от вулкана? Ето там, ако виждате черната точица, която се забеляза на спътниковите снимки. Вчера нашите дежурни синоптици бяха отчели това. Всеки вулкан дава принос в кондензационните ядра, върху които се отлага и влага, за да има и облаци. Интересно е това като явление. Вчера около 10 часа българско време стана това. На нашите спътникови снимки, които получаваме непрекъснато в Националния институт по метеорология, се забеляза. Нищо необичайно, но все пак да го отбележим като явление. Благодаря ви много за тази прогноза. Вижте какво ще сме ви приготвили в предаването. Какви са доказателствата по делото за смъртта на журналиста Милен Цветков? Говори защитата на обвинения Кристиян Николов, адвокат Константин Симеонов. Как МВР ще гарантира честността на изборите? Гост – министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. След референдума в Обзор, ще се отдели ли градът от община на Себър? Директно, какво решиха хората? Делото срещу Кристиян Николов за катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков, започна. Почти половината свидетели бяха разпитани. Предстоят още разпити, както и да се изслушат вещите лица, които са правили множество експертизи. Прокуратурата повдигна възможно най-тежкото обвинение срещу подсъдимия, което предвижда наказание от минимум 15 години затвор и дори до животна присъда. В началото на този разговор обаче трябва да уточним нещо особено важно. В съвременното право на цивилизованите държави има един принцип. Всеки е невинен до доказване на противното с влязла в сила присъда. Да, всички сме гледали кадрите от катастрофата. Знаем, че автомобилът, управляван от Кристиян, се е движил с превишена скорост. Известно е още, че в кръвта на младия мъж са открити и наркотици. Да, съзнавам, че сме склонни при тези факти да сочим Кристиян с пръст и дори да го сатанизираме. Тук обаче трябва да си дадем сметка, че в тази ситуация всички са пострадали, дори и подсъдимия. В съдебната зала, след като е преживял първоначалния шок от случилото се, Кристиян вече сподели, че той също страда. Освен това, вината е нещо, което се доказва, а не невинността. Справедливостта се постига не с емоции, а с разум и с задълбочен анализ, дори на най-дребните на пръв поглед детайли. И само съдът е този, който може да отсъди. Добро утро, казвам на адвокат Константин Симеонов, защитник на Кристиян Николов. Първо, честита баба Марта. Благодаря. И на вас също. Ви пожелавам здраве, да сте здрав, за да можете да защитавате клиентите си, както се казва, защото без здраве сме за никъде. Сега, адвокат Симеонов, защо се захванахте с това дело? Какво предизвикателство е за вас? Още повече конструкцията на обвинението може да се смята, че е прецедент. Аз, доколкото си спомням, имаме само един подобен случай в Стара Загора преди много години. През 80-те години. Да. Предизвикателството първо е свързано с това, че аз бях по време на досъдебното производство адвокат на майка му. Която също беше обвинена? Която беше обвинена за предоставяне на автомобила. След което беше до известна степен логично да се включи в защитата, защото там има и друг защитник, колегата Таков. Да, има предизвикателство, интересен е от
правна гледна точка казуса. Такива дела, както вие споменахте, няма в съдебната практика. И от тази гледна точка е интересен казуса. За мен ако съда приеме този евентуален умисъл заради наслагването на определени факти, това ще бъде ли провал за вас? Да, от гледна точка на защитната теза ще бъде своего рода провал. Защо обаче, да влезем в малко повече в детайлите, защо в разпитите на свидетели, които са приятели на Кристиан, толкова много питахте за този мобилен телефон, който е иззет от дома? Какъв е, дали такъв телефон е ползвал Кристиан? Тук за зрителите ще кажа, че в този мобилен телефон са открити чатове, които имат отношение към това какви наркотици, какво влияние имат върху човека, когато се приемат. Това предстои да се уточнява. Действително, при обиска в дома, в който живее Кристиан, е намерен мобилен телефон, в който има в различни приложения има чатове, които могат да се тълкуват по два начина. Било то, че това става дума за някакви вещества от този тип или някакви други просто общувания между млади хора. Спорно е дали всичките чатове са негови или на някой друг. А доколко е спорно дали телефонът е негов? Защото ето тук се намира един телефон, но какво е доказателството, че този телефон е мой, просто защото седи на тази маса? Важно е кой е ползвал телефона, а не чия собственост е той. Така ли, да? Да, освен това, доказателството за това дали този телефон е ваш, е фактурата, с която той е закупен. А какво доказва, че аз съм го ползвал? Съдържанието на разговорите, ако те са се отразили вътре в паметта на телефона, чатовете, които са в различните приложения и така нататък. Да, в случая според вас това е спорен въпрос, че това е телефон, ползван от Кристиан. Нека да не говорим за неща, които те първо предстоят да се уточняват в делото, да се събират доказателства и да се изслушват експертизи. Не искам да коментирам предварително неща, които те първо предстоят по делото. Всички публичен е процеса, присъстват много журналисти, всички виждат какво се случва в залата. Това е и добре, и зле. По отношение на защитата не винаги е добре, защото... По някакъв начин може да повлияе на показания на свидетели, които предстои да сам бъдат разпитани. Това е едното от най-така често срещаните. Не сам. Създава обществено мнение. Аз, примерно, четах съвсем преди 2-3 дена една публикация, която говореше за това, че Кристиан предумишлено е причинил смъртта на Милен Цветков. Предумишлено. Мога да ви я покажа тази публикация. Интересна е. Много груба, но така или иначе такива писаници има много в пространството, което, за съжаление, не влияе позитивно на спокойствието. Значи, едно правосъдие, за да бъде справедливо, обективно, е необходимо да има спокойствие. Да, не трябва да има по никакъв начин емоция. Преекспониране, да. Преекспониране. Сега има така леки противоречия в свидетелските показания за това дали и как Кристиан е помогнал на Милен след катастрофата. Какво значение обаче оказването на помощ би имало върху самото дело? Принципно в наказателния кодекс и в тези текстове, които са свързани с пътно-транспортните произшествия, има привилегирован текст, който говори за това, когато деец е направил всичко възможно за спасяване на живота и здравето на пострадали от пътно-транспортното произшествие. В конкретния случай това не е от такова значение, от гледна точка на квалификацията на деянието. Говоря за текстовете, по които му е предявено обвинение на Кристиан Николов. Това има значение за това какво е отношението му към случая.
В конкретния случай има противоречиви показания, действително, на някои свидетели, които твърдат, че не са видяли той да оказал помощ. Има други, които са били непосредствено около Милен Цветков след катастрофата, които свидетелстват, че Кристиан е предприемал някакви действия, с които да помага. В конкретния случай, както казах и в съдебната палата, Милен Цветков, за съжаление, не е имал никакви шансове, съдейки по травматичните увреждания, които е получил в резултат на катастрофата. Но така или иначе, Кристиан е проявил загриженост на нормален човек, нали, след като е изживял първите секунди на шок след катастрофата. Всеки би го изживял, нормален човек би го изживял. То няма начин. Кой да не го изживее. Естествено. Интересно обаче по какъв начин свидетелите пресъздават факти и обстоятелства, които са видели, защото сега като гледам тези снимки, ми прави впечатление, че на Кристиан автомобила е по начин, е спрял по начин, по който десните врати не може да се излезе. Да. Ние с вас чухме, че има свидетели, които твърдят, че именно оттам, откъдето не може да се излезе, всички са излезли. Би трябвало това да не е така. Тоест, идеята ми е точно това да видим. По какъв начин свидетелите губят в представите си някои детайли, които пък иначе може да се окажат важни. Ще ви дам един пример. Последният свидетел, който разпитвахме, е направил опит да помогне на Георги Иванов, който се е возил на дясната седалка, да излезе от дясната врата и тя не е могла да се отвори. И му е посъветвал да излезе през лявата врата. През това време свидетелят, който е бил на кръстовището в колата си, очевидно е възприял този свидетел като човек, излизащ от колата. Много е вероятно да е така, защото иначе той просто се е объркал, защото всички са излезли от левите врати на автомобила по простата причина, че от дясната страна не са могли да ги отворят толкова, за да излезе. А лявата врата е шофьорската врата. Шофьорската и тази, която е зад шофьора. Mm-hmm. Така че в конкретния случай, очевидно, свидетеля, т.е. не може да не се отчита, че всеки един от нас, нормален човек говоря, в такава ситуация е пренапрегнат. Трудно е да се коментира какво точно е възприел. Всичко зависи от нивото на образование, на специализация. Нали, включително сега, и от емоционалното състояние, в което се намираш към този един момент. Аз като бив следовател и дългогодишен адвокат по наказателни дела, по един начин ще възприема, ако съм очевидец на такова происшествие. Човек, който нищо не разбира от това, по друг начин. Човек, който не е водач на моторно превозно средство, няма такива права и не разбира от това, също по друг начин ще го възприема. Затова се явяват такива разминавания в показанията. Освен това, те гледат от различни... От различен ъгъл. Да. Така че абсолютно нормално и естествено е да има такива противоречия. Има част от свидетелите, които са разпитани по-късно. Примерно, те вече са забравили част от нещата, включително. Да. Повлияни са от това, че са гледали видеозаписите. Повлияни са от разкази на, примерно, там има две двойки съпрузи, които са разпитвани по делото. Защото те се влияят един от друг пък. Събитите, абсолютно. Сега имаше публикации как приятелите на Кристиан, които са били в дома му на въпросния купон предния ден, едва ли не им били режисирани показанията, нищо подобно. Техните показания са дадени непосредствено в досъдебното производство и са дадени непосредствено след събитията. Те съвпаднаха и с това, което разказаха в съдебна зала. Там нямаше противоречие, не се наложи никъде да някой да иска да бъдат четени. Съвсем в дребни неща се наложи да се четат по едно-две изречения, което абсолютно естествено и нормално да се забравят някои неща, но показанията им бяха такива, каквито са били в досъдебното производство. Така че би трябвало да журналистите да смятат, че едва ли не още тогава, непосредствено след събитията, е оказано някакво влияние. Колко ключови с това да завършим, може да се окажат две експертизи. Едната, която ще каже какви количества са били наркотиците, химическата,
И другата, което ще каже, тя е съдебно-психиатричната, дали Кристиан е бил под тяхното влияние или те просто са били в неговия организъм. Тези експертизи са от изключителна важност, защото автотехническата експертиза установява примерно какво се е случило на место, каква е била скоростта на движение на автомобила и редица други неща, свързани с самото пътно-транспортно произшествие, където споровете са малко. Дали скоростта е била 99 км или 89, така или иначе тя е била над разрешената във всички случаи. В конкретния случай тези експертизи имат голямо значение от гледна точка на това дали той е бил повлиян. Защото както при алкохола, така и при наркотиците има огромно значение доколко те са оказали влияние върху поведението, върху начина по който се управлява моторното превозно средство. И в конкретния случай тук има едно разминаване, което е много неприятно в случаите, когато има намерени наркотични вещества. И тук колегата Менков е прав, че имаме факт на намирането. А какви са количествата? Дали те са оказали някакво влияние върху поведението? А оттам да вече доказва. И дали има умисъл и какъв умисъл и каква е формата на умисъла, това е от огромно значение както за развитието на делото, така за квалификацията на деянието и за размера на наказанието, което ще бъде наложено от съда. Добре, благодаря ви много за този разговор. Следват новините с Румен Йовчев. След това в студиото влиза вътрешния министър Христо Терзийски. На 1 март добро утро отново. В петък на 5 март започва предизборната кампания. В дните до 4 април кандидатите за народни представители ще ни обещават реки от изобилие, ако спечелят изборите. Сигурно ще се замерят и с компромати, ще се обвиняват в тежки престъпления. Всеки ще сочи противника си, че купува гласове или поставя хората под зависимост да гласуват по определен начин. А ние, журналистите, ще питаме МВР и прокуратурата какво и как разследват във водопада от сигнали, които ще ги залее. Добро утро на Христо Терзийски, министър на вътрешните работи. Добре дошъл. Честита Баба Марта с пожелание да бъдете здрав, както благодаря. Вие, така и вашето семейство, разбира се. От вчера обаче е новината, че сте кандидат за депутати вие. Оглавявате листата в Кюстендил. Защо се кандидатирахте и защо листата в Кюстендил ще водите? Добро утро. Честита Баба Марта на вас и на вашите зрители. Кюстендил е моя роден край. Аз съм израсъл там. Моите родители живеят там и всяка седмица го посещавам и държа постоянно контакт с хората от района. Чувствам се свързан с този край. Тоест това е причината да сте оттам. Защо решихте да влезете в кандидат депутатските листи? От полицията да минете към политика, така нато се казва. Знаем се с вас години наред, в така чисто професионален аспект. Така е. Имах разговори след като станах министър и в така началото на годината имах разговори с хора от региона, от областния и от областното и общинското ръководство на ГЕРБ. Проведох и разговори, няколко разговора с премиера Борисов. И се взе такова решение. Имам номинации от този регион и така мисля, че можем да работим в полза на този район, на Кюстендилска област. Там живеят едни прекрасни хора, които заслужават. Тоест, смятате, че нещо да им предложите. Последните новини, около които се завъртя името на МВР най-много, е случая Олаф и разследването на тази обществена поръчка за автомобили, които са купувани. Първо, подкритите нарушения са от времето, в което вие сте директор на Националната полиция. Кой и как тогава промени спецификациите за тези коли? Защото ОЛАФ подчерта, че разследва точно този момент, че от такива с висока проходимост, спецификациите са променени на коли с повишена проходимост.
Първо, това е един дълъг процес, който започва от това, че премиера, министър-председателя Бойко Борисов договори 160 милиона евро финансиране за така повишаване капацитета на България за отблъскване на миграционния натиск. Сега, това е в последните месеци от предишното правителство. Да, кабинета Борисов 2, когато госпожа Бъчварова беше министър на вътрешните. Точно така. По-голямата част от тези средства бяха предназначени за Главна дирекция Гранична полиция, а една немалка част от тези средства бяха предназначени за поделенията на дирекция Жандармерия тогава и областни дирекции на МВР, които имат външна граница на Европейския съюз. А това са областните дирекции, които са на територията Бургаска, Хасковска, Ямболска, Кюстендилска, Видинска, Монтанска. Това са, т.е. външните граници на България. Външните граници на Европейския съюз. Аз като ръководител на Главна дирекция Национална полиция с моя екип от специалисти установихме така сериозна нужда от високопроходими автомобили за обезпечаване на реда около държавната граница. Заедно с колегите от Гранична полиция разработихме спецификации за автомобили от най-висок клас, които да бъдат използвани при провеждането на съвместни операции с колегите от Гранична полиция. Като в преговорите с комисията беше определена една сума, като за прогнозно за един автомобил може би трябваше да се отделят около 80-90 хиляди лева. Изготвихме такива спецификации, които се съгласуваха с всички структури на Министерството. Знаете, ние сме голяма, тежка машина. Обществените поръчки се провеждат по така закона за обществените поръчки. И по време на служебното правителство спецификациите бяха занижени, изискванията и по отношение на техническите параметри. И така се стигна до изготвяне на технически спецификации за по-нисък клас автомобили, а в същото време и в самата процедура се заложиха параметри като отношение цена и технически параметри се обърна от 40 на 60% в полза на цената, като преди това беше 60%. Точно така. Тоест 60% технически параметри, 40% цена е било първоначално и при техническите параметри висока проходимост за оф-роуд движение. Да, точно така. След което какво минаваме на повишена проходимост, 60% значение на цената и 40% на техническите параметри. Точно така, да. По чие предложение е направено това и кой го е одобрил? Има ли документ, който да доказва това? Предполагам, че има документи, тъй като това е направено в Министерството и мисля, че предложението е на съветник на тогашния служебен вътрешен министър. В момента има разследване, образувано в специализираната прокуратура и се разпитват и служители от Министерството на вътрешните работи. Съобщението ново впише, че проверяващите от Европейската агенция са водили разговори, разпити, така, интервюта под техните критерии с всички, които са били обвързани с подготовката и провеждането на тази процедура. Вие разпитвани ли сте от експертите на ОСА? Разпитван съм, да. Мисля, че беше началото на 2019 година. Тоест, това, което знаете, вие сте го споделил пред тях? Абсолютно да. Всичко, което е съотносимо към тази обществена поръчка, аз съм го споделил. И така, мисля, че всичко ще бъде изяснено в хода на досъдебното производство. Ще видим. Нямаме от какво, поне аз като бивш директор на Главна дирекция Национална полиция, няма от какво да се притеснявам за това, че нали сме направили неправомерни действия. Добре, сега да видим нататък предстоящите избори. Какви мерки за сигурност предприемате по време на предизборната кампания до 4 април? Знаем, че тя ще бъде специфична и с това, че дори при масовите мероприятия не трябва да се допуска струпване на много хора на едно място. Трябва да се следи за дистанция. Така е. Ние показахме и вчера, че създавахме организация и добър ред. Знаете, че вчера имаше частични местни избори, на които ГЕРБ постигна една убедителна победа, защото от 12 населени места, от които две общини,
в община Мъглиш, в село Слънчево и в село Пудрия кандидатите на ГЕРБ спечелиха убедително. Ние създадохме заедно с съответните секционни избирателни комисии, районните избирателни комисии, добър ред. Така взехме мерки за противоепидемични здравни мероприятия и минаха, мисля, че така като една малка репетиция преди изборите на 4 април, вчерашната ни работа показа, че ние имаме капацитет и организация да се справим с тази задача. Естествено, от другата седмица има балотажи. В община Баните отново кандидата на ГЕРБ е първ по спечелени гласове и отново ще продължим по този начин да действаме. Тоест, това, което е тази ситуация от вчерашния ден с изборите, да, е като генерална репетиция за осигуряване на противоепидемичните мерки. Точно така. Направихме организация заедно с ръководителите на избирателните комисии на различните нива, да вземем мерки за противоепидемични мерки, дистанция, дезинфекция, предпазни средства. Имаме за вчерашния ден 7 сигнала за нарушаване на изборния процес. Всичките са докладвани в съответните прокуратури. Това е вече така една работеща практика от последните избори, при които се вижда, че това носи резултат и ефект. Така, машините за гласуване вече са доставени. Как се охраняват в момента те и кой ще гарантира, че никой няма да се опита да въздейства по някакъв начин върху тях? Машините за гласуване са доставени. Вие знаете, че с решение Министерски съвет вице-премиера госпожа Николова е натоварена с цялостната организация и логистика от страна на изпълнителната власт за обезпечаването на изборния процес. След доставката на машините, ние поехме, първо направихме охранително и противопожарно обследване на склада, където са сложени машините. Това не е нещо също ново за нас, защото и на предните избори за Европейски парламент, знаете, че имаше гласуване с над 3000 машини. Те бяха в същия склад. Поете така охраната от служители на жандармерия. И в момента сме в непрекъсната комуникация и с Централната избирателна комисия, и на територия са дадени задачи между областните дирекции и съответните областни управи да се създаде организация и за обезпечаване на такива места за съхранение, както на изборните книжа, изборните бюлетини, така и на машините. Това е един непрекъснат процес, който в момента върви и го обезпечаваме. Сега, понеже бюлетините се печатат в печатницата на БНБ, свикнали сме вече да виждаме как се товарят, как с полицейска охрана се доставят до избирателните райони. С машините същото ли ще бъде? Да. Няма разлика за нас, говоря за Министерство на вътрешните работи, дали ще охраняваме. Т.е. ние не превозваме, ние охраняваме превозването, било то на изборните книжа, било то на машините за гласуване. Да, за няма никаква разлика. Въпросът е, че този път те са три пъти повече и вече чисто физически, може би ще са необходими повече помещения за охрана, така че от нас ще се изисква повече ресурс, но категорично заявявам, че ние ще обезпечиме този процес. Ще трябва ли повече ресурс за охрана в самия изборен ден, заради това, че освен стандартните мерки, ще има и противоепидемични? Най-вероятно ще ни е необходимо допълнителен ресурс, но ние имаме практиката в последните няколко избора, независимо какви са, да ангажираме служители също на гранична полиция, на там, където е необходимо, на противопожарните служби, така че ще имаме допълнително ресурс. За нас най-важно ще бъде здравните мерки за недопускане на някакъв здравен проблем. Знаете, и нашите служители така не са застраховани от разболяване. Към момента над 5000 човека са преминали през COVID-19. А колко в момента са, не са на работа, защото са с инфекция? Ами в момента ще ви кажа съвсем точни цифри. В момента от нашите служители на лечение са болнично лечение са 52-ма. В процес на домашно лечение са 428 човека, под карантина са 90. До настоящия момент общия брой на служителите, които доброволно желаят да се вакцинират, е почти 9000. Организацията по вакцинирането. Колко са вакцинирани на момент?
Нашата вакцинация на служителите се осъществява от нашия институт медицинският, така наречената МВР болница. До настоящия момент са 4833 служители с различните видове, като общия брой на тези, които са, на тези, на които е поставена втора ваксина, са 118, като това са предимно лекарите и медицинския персонал от нашата болница. А 9000 процеса... общо са заявили, че желаят? Първоначално бяха заявили около 11 000, след това намаляха около 9 000, но заместник главния секретар докладва, че всеки ден расте бройката на хората, които заявяват, че желаят да се вакцинират. И ние създавахме така една добра организация и по страната. Първо започнахме от софийските полицаи, софийската жандармерия, които са хората, които обезпечават масовите мероприятия. И сега започнахме и естествено вакцинирането и по страната, като давахме приоритет на областните дирекции, там където имаше частични местни избори. Такава беше районното управление в Мадан, което обезпечава сигурността, примерно, на изборите в община Баните. Сега предизборната търговия или така нареченото купуване на гласове, контролиран вод и всякакви такива прояви на престъпления срещу изборните права. Как ще гарантирате, че няма мой, няма твой? И ще могат ли хората да подават сигнали къде, как? Първо, от сигнали всеки един гражданин, независимо за какво нарушение, може да подава. Най-бързия начин е подаването на 112. Но ние специално за започването на предизборната кампания ще обявим на 7 март или на 8 март, специален телефон и специален имейл адрес, на който гражданите могат да подават сигнали за нарушаването на изборния процес. Както казах, текат и в момента така организационни и координационни срещи между нас и органите на окръжните прокуратури. Като ръководител на щаба за обезпечаването на изборния процес е определен главния секретар на Министерството, който така и има опит при провеждане и мога да... И не е политически ангажиран. Не е политически ангажиран. Професионалист, всеки познава главен комисар Иванов. Мисля, че създаваме организация, при която по максимално прозрачен начин да премине и нашата работа. Както казах и вчера, имахме получени 7 сигнала за нарушаване на изборния процес. Всичко е докладвано, своевременно отработвано и мисля, че няма място за притеснение от страна на нашата организация за работа. Предишните години бяхме свикнали от годишните отчети да ходите по областни дирекции. Тази година обаче ви наблюдаваме по РПУ-та. Защо решихте по РПУ-та да ходите? Те на някои места вероятно не са виждали жив министър, откакто работят, но... Ами да, има и такива районни управления. Даже в районното управление в Долна Митрополия, след като приключихме срещата ни с колегите, пожелаха да направим една снимка пред самото районно управление, защото наистина не беше идвал министър. И колегите казаха, ами ние сега ще направим календар. И аз ги питам, чакайте, той е февруари месец, нали, не е... Късно е вече за календар. Не, казах, ние до 2 дни сме готови, защото искаме тази снимка да стои на календара. Аз казах, ако направите календар, изпратете ми, аз си я сложа в кабинета. Така че в кабинета в момента имам календар с колегите от районното управление в Долна Митрополия. Сега, защо... Обаче от тези отчети, какво показват резултатите? Не са отчети, защото отчетите на районните управления, на областните дирекции, на структурите на Министерството върват по график определен, който така се съгласува с главни. И въпросът е какво показват резултатите за миналата година? Например, по отношение на престъпността, къде сме? Това беше и моето желание да се видя с хората, които наистина противодействат на битовата престъпност и хората, които са на първа линия. Това са хората, които се виждат от всички граждани. Това е Министерство на вътрешните работи. Аз видях едни спокойни хора, професионалисти, които милеят за
проблемите на съответния регион и влагат всичко от себе си за решаването на всеки един проблем, защото се оказва, че полицая е, може би, държавният служител, който е най-често срещания по малките населени места, където наистина трябва да се обръща внимание на всеки един проблем, независимо дали е от наша компетентност или от друга. И наистина... И какво показват обаче цифрите? Например, по отношение на такива убийства, като, на такива престъпления като убийствата. За миналата година... Регистрираните повече ли са по-малко ли са разкритите, кражбите на коли? За последните 4 години всички престъпления, които така в чиято статистика човек не може да се съмнява, намаляват. На първо място, както казвате и вие, с убийствата. За миналата година... Там няма как да има скрито. Точно така. За миналата година са 66, 65 са разкрити, едно остава неразкрито. Но 66 е бройката, която е най-малко извършени убийства от 2009 година насам. Нямаме такава ниска цифра. По отношение на кражбите на автомобили. Откраднати и противозаконно отнети са около 1500 автомобила. Ние такава цифра никога не сме имали. Говорят за цялата страна, за 12-те месеца. Ние сме имали 1500 откраднати автомобили преди 15 години само в София. Даже сме стигали до 2000 автомобила само за София. А с откраднати. Телефонните измами какво се случва? С телефонните измами, благодарение на нашата отлична координация със специализираната прокуратура, може да се каже, че ликвидирахме основните групи, извършващи тези телефонни измами. 2019 година три групи основни, миналата година още една основна група и от началото на 2021 година имаме само една извършена телефонна измама. Значи смаляването, снижаването на телефонните измами за 2020 спрямо 2019 е над 80%. Сега другото, което ми прави впечатление е по-ниският брой катастрофи и по-ниският брой загинали, най-малко от времето, когато и автомобилите са били много по-малко. Разбира се. Но... 400 за миналата година имаме загинали 463. Под 500, да. Под 500 са най-малката цифра, която е, смисъл, най-малкият брой загинали е било 1961 година, когато са били 450. Но тогава и автомобилите са били много по-малко. Сега... Обаче това е на какво го отдавате е въпросът. Доколко според вас това намаляване на катастрофите се дължи, например, на по-малкото пътуване заради пандемията и доколко се дължи на завишения контрол на повечето санкционирани шофьори, което пък съответно действа и превантивно. Защото... Вие, както казвате, снижаването на... нека да не говорим само за убитите. Имаме снижаване и на тежките пътно-транспортни и на ранените, защото в финансово изражение лечението на един тежко пострадал човек от пътно-транспортно происшествие е изключително сериозен финансов ресурс, който, нали, да не го гледаме само от тази страна, той може да остане инвалид за цял живот. Наистина, темата за пътно-транспортната безопасност не е ангажимент само на Министерството. Знаете, Министерство на регионалното развитие, Агенция пътна инфраструктура, Агенцията за безопасност на движение по пътищата, които започнаха да правят техните анализи и програми, Държавната автомобилна инспекция, всичките имат отношение. Наистина и по-сериозния контрол на пътя. Ние сме завишили, може би, с около 200 000 броя на установените нарушения за 2020, в сравнение с 2019. 200 000? 200 000, да. Констатирали сме, органите на пътна полиция са констатирали 1 милион и 700 000 нарушения, като в същото време събраните глоби от органите, от полицейските органи са около 115 милиона, което е с 30 милиона повече от 2019. Събирането на глобите, налагането на санкциите, контрола по движение по пътищата, контрола на младите водачи, всичко това води до дисциплиниране на водача на пътя. Ние особено значение отдаваме на операциите, които провеждаме в петъчни, съботни дни, когато са почивни, празнични. Вие знаете, че няма почивни дни, при които преди и в края на тях да не създаваме такава организация, която да обезпечава добър ред. Много е важно това, защото войната на пътищата е 5
даже 6 пъти по-голяма от криминалната война. Казахме убити, т.е. убийствата са 66 убити, а загиналите по пътя са 463. И за това и ние разширяваме правомощията на служителите, които могат да прилагат закона за движение по пътища. Вече не е само пътна полиция, а могат охранителна полиция, всички... могат териториална полиция, но всичко това трябва да стане техническите ни средства. Ние вече имаме така доста автомобили. Всички автомобили на КАТ са обезпечени с системи за така видеонаблюдение. Има хора, които по два пъти в рамките на няколко километра ги снимат с превишена скорост. Ами ще ги снимаме и все повече ще ги снимаме, защото за нас това така, е важно. Да, така трябва да бъде. Благодаря ви много за този разговор. Ние отправяме поглед към Обзор, където се проведе местен референдум за отделянето на града и 6 села от община Несебър. Допитването е валидно, защото в него участваха повече от 40% от имащите право да гласуват. Какви са резултатите след референдума и какво предстои за Морския град? Сега Петър Дойкински е в Обзор. Добро утро, Петре. Отделя ли се Обзор от Несебър? Ще бъде ли отделна община? Добро утро. Дали ще се отдели, предстоят административни процедури и това ще е един доста дълъг процес, но това, което мога да кажа е, че Обзор гласува и Обзор иска промяна. Това става ясно след окончателните резултати от референдума. Малко над 76% е избирателната активност, доста висока. Както и ти каза, Иво, това е достатъчно референдумът да бъде признат за валиден, защото в допитването са участвали повече от 40% от хората, които имат право на глас. Предстоят административни процедури, както казах, в двуседмичен срок областният управител на Бургас трябва да внесе доклад в Министерски съвет за вземане на крайното решение. С нас е председателят на Общинската избирателна комисия в Несебър Силвия Димитрова. Добро утро, госпожо Димитрова. Кажете ни какви са резултатите и колко от избирателите са отговорили на въпроса с да и не. Общинска избирателна комисия обяви резултатите от гласуването на местния референдум. В референдума са участвали 1626 избиратели от общия брой 2139 или 76,02%, което преминава бариерата от 40%. Отговорилите положително на въпроса на референдума са 1139 или 73,37%. ОИК Несебър обявява за прието предложението предмет на местния референдум. По време на референдума имаше ли някакви нарушения и какви сигнали всъщност получихте? По време на референдума няма сигнали за нарушения. Изборният ден премина при спокойна обстановка, при спазване на противоепидемичните мерки, осигуряваше се необходимата дистанция, дезинфекцията също се провеждаше своевременно и при напълно спокойна атмосфера. Добре, благодаря ви за включването. С нас е и кметът на град Обзор Христо Янев. Добро утро и на вас. Добро утро. Господин Янев, какво трябва да се случи, че тази табела кметство Обзор да бъде заменена с община Обзор? Държавата трябва да чуе желанието на гражданите на Обзор и съставните селища, че искат да сформират нова община с местно самоуправление. Има процедури, които трябва да преминат. Сега областният управител трябва да даде документите към Министерски съвет, след което да се вземе решение. Какви промени искат да се направят хората в Несебър, в град Обзор, за да се подобри начинът им на живот? Искаме да се решаваме сами проблемите, тези, които в годините са ни липсвали самата атмосфера, самата комуникация с общината. Затова искаме сами да се управляваме и да имаме по-добро бъдеще. Ще успеете ли да се справите сами с бюджета, който ще генерирате от приходите? Категорично. Имаме увеличение всяка година на сградния фонд. Територията, която хваща самата инициатива, е огромна. Има много ресурси, които да генерират приходи. Мисля, че ще има едно добро бъдеще, ако държавата реши да създаде една самостоятелна община. Добре, благодаря ви. С нас е и общественият наблюдател на референдума, юристът Марин Бошков. Добро утро и на вас, господин Бошков. Добро утро.
Какво предстои от тук нататък? Казахме много сложни административни процедури, но възможно ли е референдумът да се обжалва в съда? Теоретично референдумът е възможно да се обжалва в съда. Тези процедури са бързи и предполагам, че съда ще прецени правилно има ли или няма основания. Шиканирането с съдебни основания няма да продължи толкова дълго и не е от естество да спъне създаването на новата община. Трябва да подчертаем, че референдумът протече без съществени нарушения, в много голяма степен благодарение на медиите, защото камерата, която заснема и обнародва действията по време на едни избори, ги верифицира много по-точно от всяка друга институция. Затова искам да благодаря на вас и на всички други медии, които се включиха. Искам да благодаря на екипа наблюдатели, начело с доктор Божинова и Петко Ковачев, за чудесната работа по швейцарски стандарт, която гарантира това волеизявлението на хората да бъде максимално точно и максимално зачетено. Остава обаче отворен въпроса с полицейския произвол в периода преди изборите, с който бяха заличени 200 гласоподаватели. И ние ще искаме, вече съдът е разпоредил да бъдат изпратени всички документи, за да може да бъде преценено законосъобразността на това действие, и ще държим полицейските служители да тяхната дейност да бъде обективно разследвана и резултатите от нея да бъдат обнародвани. Нека да кажем, че 25 души от тези, които бяха заличени от изборните списъци, все пак бяха върнати и успяха да гласуват вчера. Така е. Образуваните по 86 заповеди за заличаване на кметът на обзор дела не можаха да завършат изцяло в срок. Може би това е било част от плана, защото правосъдието все пак не е достатъчно бързо, когато става въпрос за изборни процедури. Но 25 човека бяха възстановени, възстановяването продължава, а нашето разследване ще иска да обнародва виновните, имената им и законът трябва да бъде приложен спрямо всички. Добре, благодаря ви за това участие. Битката за съдбата на обзор продължава и след местния референдум, както чухте. На ход са административни процедури, за да може градът да се превърне в самостоятелна община. Хубавото в цялата ситуация е, че са гласували достатъчно хора, така че резултата от референдума да бъде валиден, какво ще преценят съда и другите институции, предстои да видим. След близо 4 месеца затваряне, от днес отварят врати заведенията и ресторантите, възстановяват се организираните пътувания в страната и конгресния туризъм. При какви мерки ще отворят заведенията и доколко часа ще работят? Стела Илиева сега ще ни запознае с подробностите. Добро утро, Стела! Добро утро отново. Честита баба Марта и на зрителите, които в момента си пускат телевизорите. Ние се намираме в едно от столичните заведения. Както можете да видите, още на входа имат поставени апарати за дезинфекция. А вече отпада и забраната това, т.е. отпада масите да бъдат на метър и половина разстояние. Какви мерки все още са взети? Тук до мен е Ричард Алибегов. Добро утро. Добро утро. Какви още мерки са взети? Взели сме абсолютно всички мерки, които бяха взели и преди това. 50% ще бъде капацитета на заведението, персонала ще бъде с маски, дезинфектанти има на всички входови изходи. Все пак това не е нещо ново за нас в последната година. Вече една част от бранша, хотелските ресторанти работят от 21-ви. Сега сме ние втората част, ресторанти и дневни заведения, и от 1 април очакваме и нощните заведения се включат. Тогава може да кажем, че бранша е пуснат отново да работи. Вълнувате ли се? Доста, да. Много дълго време го чакахме това. Надявахме се още на 1 февруари да отвориме. Днес сме доста развълнувани, всички сме готови и се надявам на хубав ден и нов старт. Персонала как реагира? Имате ли проблем с персонала? Всичко наред ли е там? Ние специално в нашия обект нямаме проблем с персонала, но в бранша като цяло има доста голям недостиг. Много хора се преквалифицираха. Знаете, ние за последната една година сме работили 6 месеца дневните и 3 месеца нощните заведения. Това е твърде малко за 12 месеца. И повечето хора се опитаха да намерят реализация в други браншове. Сега ще видим как ще връщаме хората обратно или откъде ще се наемат нови за летния сезон. Колко души от персонала ви са напуснали? Специално от нашия персонал имаме 3 човека, които се преориентираха. Това за бройка над 200 не е никакъв проблем.
но доколкото се разбира, като цяло има доста голям недостиг на персонал. Около 20% най-вероятно въобще няма да отворят. Така че нека да минем месец-два и ще правим тогава изчисления колко са всъщност загубите и най-вече загуби на работна ръка, разбира се. Има ли много ваши колеги, които вече не могат да отворят? За съжаление, това, което знаем за момента, са 20%, но искам да изчакаме в национален мащаб. Искам да изчакаме и 1 април да отворят нощните и да мине април месец и тогава вече ще може да кажем реално колко голяма е щетата. Колко време ви отнема да се подготвите за отварянето? И за заведенията, които са работили с доставки през това време, около 7-10 дена, за другите близо 20 дена. Но това не е проблем. Какъв ресурс ви коства това отваряне? Всяко едно отваряне зависи от размера на заведението. Ние го бяхме смятали между 3 и 40 хиляди лева. Това зависи вече колко голям обекта. Но, пак казвам, по-трудното е да се върне персонала, защото даже и в нашия случай, където няма освободени, всички си бяха по провинцията. Трябваше отново да се наемат квартири в София, се връщат хората на работа. Но всички са доволни. Последните дни гледам така при повдигнато настроение и се надяват повече да не се случват такива загуби на работни места. Ако се случи така, че ви затворят още веднъж, дали ще успеете да отворите? Не съществува такава хипотеза в момента. Не може да говорим за нещо, което се надяваме никога да не се случи, защото това би било края. И няма и причина. Както виждате, от 21 декември работят ресторантите в хотелите. Това не е довело до някакво покачване. Сега отварят другите ресторанти. Ние сме абсолютно спазили всички правила. Нямат за момента намерено огнище в ресторант или в заведение в България. Винаги сме се старали, даже когато ни затвориха миналия път, но ноември месец ние нямахме нито един болен от персонала, което, нали, все пак говори за, имайки на предвид, че те са по 8 часа тук, говори се все пак, че са спазени абсолютно всички изисквания. И така ще бъде и за напред. Да, но видяхме през последните няколко дни, че има такива хора, които собственици на ресторанти, които не искат да поемат риска да отворят сега, тъй като не им е ясно дали няма да бъдат отново затворени. Това се дължи по-скоро на приказките в пространството. Виждате, всеки ден излиза някой и се, меко казано, упражнява на наш гръб. Било то лекар, било то от съвсем друг бранш хора, които всъщност нямат абсолютно никаква квалификация, се изказват за нашия бизнес. И много хора са несигурни, разбира се, искат да изчакат. Нон-стоп се чуват слухове, че до 2 седмици ще бъдем затворени. Те сега ви отварят, ще ви затворят след 3 седмици. Нали, това е доста голяма несигурност, но като цяло ние сме обнадеждени, мислиме, че повече няма да се стига до това. Разбира се, ако има ръст на заболеваемост, то тогава здравните власти ще вземат някакви общи мерки за страната. Няма пак да се концентрираме само единствено върху заведенията. Може да се намаля капацитет, може както беше май месец, ако помните, като отворихме след първия локдаун, се работеше само отвън в градините. Все пак предстои и лято, а не зима, което е доста обнадеждаващо. Миналата година лятото работеше абсолютно всичко, на пълни капацитети, дискотеки, клубове и нямаше абсолютно никаква заболеваемост. Така че мисля, че сме на слънчевата страна. Благодаря ви. Чухте какво каза Ричард Алибегов. Разбрахте вече, заведението отварят от днес на 50% капацитет, до 6 човека на маса, а за семейни събирания до 15. Това от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Важното е да бъдем здрави. Сега отново към Добрич и пак по темата Мартениците и Баба Марта. По традиция, един клас и тяхната класна всяка година правят ето такива мартеници, които изпращат като специален подарък. За кого и защо? Сега ще разберем от Деян Михайлов, който е в училището на този клас. Добро утро отново, Деяне. Добро утро. Очевидно Добрич през тази година ще е столица на мартениците. Намираме се в стаята на четвъртия клас, децата, които са изработили мартениците като подарък за БНТ. И сега веднага започвам с един твой колега Иво. Това е бъдещият телевизионен водещ Симеон. Здравей, Симеоне! Здрасти! Ти участва ли в направата на мартениците? Да, участвах. Я ми кажи за легендата за мартениците. Легендата за мартениците се отнася, че сестрата на жената на Хана Спарух е искала да изпрати една бяло конче и го е завързала на кръчето на гълъбче. Но едни лоши хора са застреляли гълъба с лък и така то е станало червено и бяло. Добре, ти какъв точно журналист искаш да станеш? Спортен, политически или лайфстайл?
Политически. Добре, няма да питам за партии повече. Сега ще отидем и към малката Дани. Здравей, Дани. Ти участва ли в направата на мартениците? Да, с целия клас участвахме. А защо участваш в тази направа на мартеници? Ами, за да можем да зарадваме нашата госпожа и нашите родители. Ти гледаш ли БНТ? Да, с баба ми и с дядо ми всяка сутрин, когато можем. А кое ти е най-любимото предаване, освен сутрешния блок? Не знам, всички ми харесват много. Нямаш точно определено. Да. Ти идваш обаче, доколкото разбрахме от Габрово, там каква е легендата за баба Марта? Легендата там е, не знам доколко е вярна, но аз поне така съм чувала, че Хана Спарух е всъщност неговата сестра и брат, Боян и Хуба, са искали да разберат той къде е с неговата армия. Затова те са прачили един орел и Боян е сложил една връзка, бяла връзка, но са оцелили орела с стрела и връзката е станала бяло-червена. Добре, благодаря ти. Сега преминаваме към класната ръководителка на четвъртия клас. Здравейте, госпожо, представете се. Здравейте, казвам се Рени Стоянова и съм класен ръководител на четвъртия клас при основно училище Христо Смирненски, град Добрич. Слушаха ли децата, като правеха тези мартеници? Да, изключително много, с много голямо желание. Изработихме мартеници за екипа на BTV. Първи март... За БНТ. Първи март е един от любимите празници на малки и на големи. Всички се кичим с мартеници и с надежда за едно по-добро начало. Всяка година в продължение на 20 години продължавам традицията със всеки един випуск в училище да поздравим екипа на БНТ по случай празника за баба Марта, който е предвестник на пролетта и прераждането на природата. Благодаря ви. Нека да завършим сега с един поздрав от децата. За мен... Кажете вашия поздрав. Приключва предаването. За мен баба Марта е един от най-хубавите им празници, защото ние се кичим с мартеници, за да сме живи и здрави и успех в училище и за големите за работата. И честита баба Марта трябваше да кажат всички, нали? Извикайте го. Честита баба Марта! Браво, благодаря ви. Това е, колеги, от тук очаквайте и други подаръци. Благодаря ти много, Деяне. Ние продължаваме с поглед към 3 март, когато ще отбележим 143 години от подписването на Сан-Стефански мирен договор, освободил ни от османското робство и поставил началото на третата българска държава. По традиция, Българската национална телевизия ви предлага празнична програма, която от рано сутринта ще ви направи свидетели на отбелязването на националния ни празник, а от 20:30 ще излъчим специалната програма «Честита свобода». Добро утро на Валерий Йорданов и на Димитър Шарков, добре дошли. Добро утро. Какво ще видим в честита свобода? Първо трябва да се приветства усилията на ръководството на националната телевизия да направи един истински празник и телевизията да има собствена програма на всички така национални, български, големи празници. Така беше случай и с Нова година, където направихме новогодишна програма, оригинална за първи път и от 10 години националната телевизия беше фаворит, лидер в рейтингите. Същия екип сега има... Да кажем, че ти беше режисьор на штръклицата, по която всички наистина поштръкляха. Да. Включително и във Фейсбук, където обикновено ни хейтят, имаше съвсем добронамерени поздравления. Да, същия екип сега се нагърби с нова творческа задача, още по-сложна и по-провокативна. Темата на спектакъла, който реализирахме, е свободата. Свободата на българина. Една тема, която преминава през времето и много пъти така реализирана по различен начин тая тема. Ние
искахме да подходим съвсем искрено, откровенно и честно, да говорим за тая свобода. И както казва Ботев в един стих, който е в спектакъла, и чакаме ни ред на свободата. А защо обаче избрахте точно текстове от такива писатели и поети, като Ботев, Вазов, Яворов, Багряна, Фотев, от по-съвременните автори, Балабанов, а да не пропусна Захари Стоянов? Да, защото това са автори, които по някакъв начин се докосват до тая тема и мисля, че вълнуват. Същото се отнася... Просто аз избрах като главен герой поета, истинския, гениалния поет е истински свободен. Свободата, темата на тия поети, писатели и музиката, която се изпълнява от известни български певци, като Миро, Нина Николина, Деси Добрева, великолепната Богдана Карадочева, фундацията Васил Найденов. Валерий, обаче как се показва свободата? Как показваме нещо, което всъщност е състояние на духа преди всичко? Значи, за мен... Това е предизвикателство за вас, актьорите, според мен. За мен най-важното, мисля, че по повод Хъшо и господин Шарков ме покани да участвам, за което благодаря. За мен е все по-често, когато дойде 3 март, сещам се с един любим филм, няма да го цитирам, където има една реплика «Заслужи това». Заслужи това. И е много важно ние да... Всеки човек да живее така, че да заслужи тази свобода, да заслужи тези жертви, които са направени за нея, да е в съзнанието си, и е много важно малките децата, тези, които идват след нас, също да бъдат научени на това. И затова с удоволствие се включих в предаването. Свободата не се показва, тя трябва да се извоюва и заслужи. Надявам се да... Много зрители, от малките зрители най-вече, да се запознаят чрез нас с тези текстове, да открият любопитството, да открият българина в себе си, да дойдат на представлението Хъшове също, което надявам се да се възстанови след пандемията. Имаше деца, които са го стрели 20, са го гледали 26-7 пъти. Го знаеха на Исус и продължаваха да идват. И накрая бяха като на рок-концерт, крещяха да живее в България, което мисля, че си, това е най-големия смисъл. Митко, а духът и идеалът на Сан-Стефанска България как ще присъства в цялото това нещо, съм се замислил аз, защото ние като че ли забравяме идеала, от който тръгва дългия път на Третата българска държава? Цялото решение на спектакъла дойде от една случайна случка, която научих след Освобожденска България, няколко години след освобождението, българите, вместо да си кажат «добър ден, добра среща», се поздравявали с честита свобода. И това отключи по някакъв начин решението на целия спектакъл. Честита свобода, са си казвали българите. Разбира се, тази свобода много пъти е манипулирана, много пъти е измествана. Нашето поколение е свидетел на тая тема, която в съвсем друг аспект е разглеждана. Затова трябва честно да се говори по тая тема. Има във втората част на спектакъла има съвременни песни, които също третират тая тема. Една изненада. Ще чуем и Лили Иванова, която ще изпее една песен под текст на Вазов. За актьорите искам да кажа, че такива актьори като Валери поканих, защото те са съпричастни с тая тема. Валери играе главната роля в Хъшове, едно представление, което е революционно, направи революция истинска в нашите понятия за героизъм и за свобода. Александър Борфов, и аз мисля, че това представление си заслужава да бъде възобновено, както се прави в други страни. Заслужава си идеята му, въобще идеята на Сашо и на целия екип,
Само да ни сменят. Да идват нови актьори, млади актьори и то да се играе поколение, поколение и да остане. След като го има в учебниците, го има снимките ни в учебниците. Вярно, че ще го изучваме от 20-30, но той е доста атрактивно, интересно, доколкото разбирам и за най-младата аудитория на телевизията, всичко, което сте направили. И за децата дори. Ами не само за децата. Аз мисля, че зрители, които се вълнуват от тая тема, още повече в една такава ситуация, когато всички трябва да бъдем заедно, да подадем ръце, да се докоснем до някакви съкровенни истини, духовни ценности. Това ще бъде. Има какво да видят. Бле, много ви благодаря за това представене. Сега поглед към 100% будни. Мария и Стефан. Може би вече трябва да са А. Тук сме с кукичета, както виждаш и мартеници зад нас. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Какво ще предложите на зрителите в, след новините в 9? Традиционно различните новини при нас в 100% будни. Ще си говорим и за ваксините срещу COVID-19 и онкоболните пациенти. Могат ли те да се вакцинират? Ако да, какви са точно условията, под които трябва да го направят? Нашия 100% в македонец Игор Дамянов се завря в историята на мартеничките. Ще вземе да ни я разкаже. Много ми е интересно гледната точка, която ще намери той. Ще си говорим и за космическия буклук, как да ограничим земните отпадъци в космоса, обаче отговорите търсим традиционно в понеделник от астрофизика доктор Владимир Божилов. Разбира се, ще влезем и в сърцето на машината с един филм по истински случай. Тук ще бъдат Мартин Макариев, Александър Санос. Тях ще си говорим за тази нова филмова премиера. Повече няма да издаваме, предлагам аз. До 11 има много време, така че предстоят наистина любопитни теми и гости при нас. Добре, благодаря ви много. Благодаря и на вас, че бяхте с нас през последните 3 часа. Останете с новините в 9. От нас пожелание за хубав ден и за успешна седмица. Ще се видим отново утре, точно в 6.